Кристина Дот, почти влюбени. Пролог. 8-годишната Пепър се събуди, откривайки, че в коридора свети. Тя примига и, като се прозяваше, погледна към часовника. Осветените цифри показваха 2:36 и тя почувства прилив на триумф, защото знаеше, че не бива да е будна посред нощ. Но тази светлина означаваше, че татко и мама най-после бяха тук. Когато Пепър се върна от училище, те още не се бяха прибрали. Къщата беше празна, нещо, което, доколкото можеше да си спомни, се бе случвало само няколко пъти. Обикновено мама оставяше бележка на масата, но този път нямаше нищо. Пепър дори провери на пода, за да види дали климатикът не е издухал листчето. След това направи това, което мама би искала тя да направи, и се разрови да намери нещо за хапване. Е, не съвсем, защото си взе бисквити, вместо ябълка, и ги яде пред телевизора, докато гледаше шоу, което иначе не биха и разрешили да гледа. Наслаждава се чак докато Хоуп не се прибра. Тогава Хоуп изключи телевизора и я накара да си напише домашните на кухненската маса. 16-годишната Хоуп винаги правеше правилните неща. В училище учителката на Пепър непрекъснато повтаряше, Хоуп никога не говореше в час. Или пък, учила съм сестра ти и тя винаги имаше само шестици. На Пепър и призляваше да слуша за прекрасната, идеална Хоуп и тярита крака на масата през цялото време, докато Хоуп излезе да вземе бебето от детската градина към църквата. Прибра се с бръчка между веждите, но не каза на Пепър нищо. Когато Гейбриел се върна от тренировки по футбол, тя го придърпа в един ъгъл и двамата си зашепнаха разтревожено. Татко и мама не се прибраха през цялата вечер и не звъннаха. Пепър отиде да си легне с чувството, че вината е нейна, защото е изяла онези бисквити, но сега можеше да чуе гласовете в кухнята, а това означаваше, че вече са си вкъщи. Като отхвърли завивките, тя тръгна с безшумни стъпки по коридора към светлината. Разпозна гласовете на Хоуп и Гейбриел, говореха тихо, сякаш някой ги мъмреше. После чу някакъв мъж да говори, но това не беше татко, и тя спря пред вратата. Беше облечена само с нощница. Мама казваше, че 8-годишните момичета не се показват по нощници пред непознати. Пепър надникна през вратата и видя в кухнята двама непознати, жена и мъж в униформи на тексаски шерифи. Хоуп седеше на масата. Гейбриел стоеше зад нея с ръце на раменете й. Мама и татко не бяха там. Жената казваше. Колата се е преобърнала 5 пъти в 3 часа този следобед на празен участък от пътя близо до мексиканската граница. За кого говореше тя? И защо беше тук? Непознатата продължи. Не са били открити до почти 8 часа тази вечер от случайно минаващ служител. Двете тела са били смазани до неузнаваемост. Мъжът я побутна в ребрата. Загинали са мигновено, завърши тя. Загинали? Кой е загинал? За кого говореха? Съжалявам, че ви съобщавам такива новини. Жената изглеждаше така, сякаш наистина съжаляваше. Но Пепър продължаваше да не разбира нищо. Кои бяха загинали мигновено? Мъжът попита. Деца, има ли на кого да се обадите, за да стои с вас? Лели? Чичовци? Не. Родителите ни нямаха роднини. Запознали са се. И двамата са били сираци. Хоуп отпусна глава върху ръцете си и изхлипа. Защо го правеше? За кого говореха те? Дълбоко в сърцето си Пепър знаеше, но не можеше да повярва. Гейбриел, големият 14-годишен Гейбриел, издаде звук, какъвто Пепър никога не беше чувала, нещо средно между скимтене и стон. А Пепър? Пепър също издаде звук. Не го осъзна, докато всички не се обърнаха и не я погледнаха. След което тя се дръпна назад, но звукът, който излизаше от гърлото й, беше тънък и висок, и ставаше все по-силен. Хоуп се изправи и се втурна към нея. Гейбриел я последва, но се спря, гледаше по начина, по който го правеше, преди мама да го приеме в семейството. Като прегърна Пепър, Хоуп прошепна. Тихо. Ще събудиш бебето. Ш-ш-ш-те, Пепър, ще се разболееш. Ш-ш-ш-те. Тя я залюля леко. Но Пепър стоеше скована, подпряла стъпалото на единия си крак върху другия, с залепнала тънка нощница към внезапно изпотената си кожа, и плачеше, защото не можеше да се сдържи. Нейната майка. Те казаха, че майка е мъртва. Че татко й. Не, беше го видяла тази сутрин. Изглеждаше изморен, но я целуна и каза да се държи добре. Казваше и го всеки ден,
когато тръгваше за училище, но тя никога не го правеше, а сега той беше мъртъв. Майка й, смачкани, умрели, мъртви. Хоупе вдигна на ръце и я пренесе в спалнята й, като повтаряше през цялото време. Шъ-ше-те, шъ-ше-те, тихо, скъпа, ще събудиш бебето, ще се разболееш, не плачи, не плачи. Пепър не мислеше, че плаче. Беше плакала преди, но тогава не се чувстваше така. Тази остра болка в корема, туптенето в главата, празнотата. Навсякъде. Двете момичета седнаха на леглото на Пепър. Гейбриел остана на прага. Мога ли да помогна? Попита той, но изглеждаше някак непохватен и тромав, и не на място. Разбира се. Беше живял тук само няколко години. Татко и мама не бяха неговите истински родители. Той не знаеше какво да прави. Пепър се разрида още по-силно. Гейбриел и беше брат, единственият, който я разбираше, когато никой друг не го правеше, а сега всичко се променяше, разпадаше се. Рушеше се. Животът им се беше разрушил. Хоуп хвана Пепър за раменете и приклекна до нейната височина. Погледна я в очите. Чуй ме, Пепър. Слушай. Слушай. Пепър се успокои малко. Съвсем малко. Агонията още пронизваше стомаха й. Тя разбра, че това е само затишие пред буря. Но сдържа дъх и заслуша. Аз ще се грижа за теб, обеща Хоуп. Вярвай ми. Ние сме семейство. Ще направя всичко, за да бъдем заедно. Ще се грижа за теб. Вярвай ми. Глава 1. Джорджтаун, окръг Вашингтон. Началото на юни. 17 години по-късно, Джаки Портер се надяваше, че не се е изложила, като падна на колене пред идола си. Това беше невероятна възможност и тя я очакваше с смесица от ужас и вълнение, но какво трябваше да прави? Генерал Дженифър Непиър беше това, което Джаки искаше да представлява след 20 години, жена, успяла с собствени сили. Джаки също щеше да успее с собствени сили. Докато напредваше към началото на опашката, която се виеше през модерната книжарница в Джорджтаун, тя стискаше многократно препрочитаната автобиография на генерала и екземпляр от новоизлязлата й книга, която очертаваше и обясняваше принципите, които я бяха довели до успех. През цялото време Джаки лелееше тайната надежда, че генерал Непиър е създала за нея. Генерал Непиър беше загубила родителите си при ужасни обстоятелства, също като Джаки. Беше преминавала от семейство в семейство, също като Джаки. Беше правила грешки в младостта си, грешки, толкова ужасни, че едва бе успяла да се възстанови от позора и срама, също като Джаки. И все пак бе преобърнала живота си, отишла в Уест Пойнт, присъединила се към армията, и сега бе жената с най-висок ранг в американската армия. Джаки погледна към голямата снимка, закачена над масата, на която генерал Непиър даваше автографи. Генерал Дженифър Непиър беше 55 годишна, привлекателна жена с пронизващи сини очи и тъмна, посивяваща коса, събрана и пъхната под военната фуражка. Тя тренираше всяка сутрин, строго контролираше тялото си и се поддържаше в отлична форма. Беше изкусен стрелец. Живееше според принципите на дисциплината, изложени в книгата й. Сега Джаки живееше според същите принципи. Тренираше всеки ден. Упражняваше се в стрелба и самозащита. Не се отклоняваше от целта си и не позволяваше нищо, ни приятелство, ни забавление, ни романтична връзка, да я отклонят от пътя й. Генерал Непиър никога не се бе омъжвала, посвещавайки живота си на своята кариера, и въпреки че Джаки бе избрала различна кариера, градинарството, влагаше цялата си страст в изграждането на успешен бизнес в сферата на озеленяването във Вашингтон. Справяше се добре като забедно сираче от Тексас. И ако понякога нощем ме болеше от самота и си спомняше онази ужасна грешка с малко повече нежност. То през деня живееше живота, който си бе създала, и това беше достатъчно. Сега Джаки чакаше на опашка да благодари на генерал Непиър за нейното ръководство. Протягайки врат да види жените, които бяха минали, тя за първи път зърна своята героиня. Генералът изглеждаше по-стара и не чак толкова запазена, колкото на снимката, и Джаки си помисли, ретуш. След което се смъмри, че е цинична. Все пак жената беше на продължителна обиколка за представяне на книгата. Бяха я интервюирали от телевизията и радиото. Сигурно беше изтощена. Но във всяко друго отношение изглеждаше точно така, както Джаки си я беше представила. Опашката се придвижи напред и сърцето на Джаки се разтоптя по-силно.
Беше подбрала внимателно дрехите си за този момент, носеше тъмно-синя пола и бяла блуза, прихваната на талията с колан, предназначен да подчертае възможно най-много ръста и от 170 см и да прикрие пищния и бюст. Сандалите й бяха в тъмно-синьо и бяло, ниски и консервативни. Както генералът съветваше, бижутата й бяха традиционни, но въпреки това скъпи, златни обици, златна веришка и обикновен часовник с черна кожена каишка. Всяка жена, която се изправяше пред генерал Непиър, бързаше да избъбри колко и се възхищава, произнасяйки почти същите думи, които Джаки бе запланувала да каже, но когато Джаки се приближи до масата, цялата предварително подготвена реч излетя от главата й. Пръстите й трепереха, когато подаде на генерала книгите за автограф. Генерал Непиър впери поглед в нея. Как се казвате? Пеп. Прекъсна се тя по средата. Джаки. Джаки Портер. Трябва наистина да беше смутена, едва не издрънка истинското си име. Как точно се изписва, Джаки? Да, Джаки Портер. Искате ли да ви напиша нещо специално? Честит рожден ден? Или? Не. Не, исках само да кажа. О, Боже, искаше и се да падне на колене и да целуне подгъва на дрехата й. Генерал Непиър разтвори новата книга и започна да пише. Да. Аз само. Само. Хайде, Джаки, изплюй го. Исках да ви кажа колко много ме вдъхновявате. Аз съм от Тексас и съм отгледана в приемни семейства точно като вас. Направих много бъркоти и когато прочетох автобиографията ви, се почувствах така, сякаш сме сестри по душа. Генералът кимаше и слушаше, докато пишеше името и с замах, след което премина към автобиографията си и написа името и отново. Радвам се, че съм могла да помогна. Затова написах тези книги. Чувствах, че имам какво да кажа. Тя отново погледна право към Джаки и скръсти ръце на масата пред нея. Важното е, че независимо от това какви пречки се изпречат на пътя ви, не трябва да се предавате. Знам. Внезапно речта й се отприщи. Когато казвате в книгата си, разочаровах хора, които са вярвали в мен, разочаровах и себе си, и дължа на тях и най-вече на самата себе си да успея, това засегна някаква струна в мен. Наистина ли? Погледът на генерала се стопли. Поласкана съм, че сте запомнили думите ми. Помня всичките ви принципи в живота. Виждате ли, баща ми беше свещеник, а аз бях 8 годишна, когато полицията дойде и каза, че той и майка ми са загинали, след като са присвоили голяма сума пари от тяхната църква. Властите ме разделиха от сестрите ми и приемния ми брат, а сестра ми им помогна. Бях толкова ядосана, че исках да си го върна на целия останал свят. Хората на опашката за Джаки станаха нетърпеливи, а жената, която подаваше на генерала книгите, се приготви да я прекъсне, затова Джаки заговори по-бързо. Избухвах, направих си татуировки, бягах от приемните семейства, крадях неща от магазините. Аз никога не съм си правила татуировка, замислено произнесе генералът, но останалото ми звучи познато. Имах една приемна майка, която се опита да ме вкара в пътя, но бях стигнала прекалено далеч. Генералът кимна. Трябвало е да се вкарате сама в пътя. Точно така. И го направих, но един ден, когато се чувствах самотна и обезсърчена, намерих вашата книга и сякаш ми заговорихте. Помощникът на генерал Непиър се изправи от лявата й страна, Джаки го разпозна от снимката в книгата. Той беше с генерала от 5 години, казваше се от Обиерке и изглеждаше мрачен, сякаш бе чувал прекалено много приказки като нейните и не вярваше на никоя от тях. Не й пукаше. Дженифър Непиър се интересуваше, очите й блестяха, докато слушаше. Искам да ви благодаря не само за подкрепата и вдъхновението. В книгата си пишете, че не бихте могли да го направите без Божията помощ, и аз. След като родителите ми загинаха и изгубих семейството си, отказвах да влизам в църква. Вие сте причината да възвърна вярата си и нямам достатъчно думи, за да ви се отблагодаря. Генерал Непиър протегна ръка и когато Джаки я пое, генералът я стисна между двете си длани. На миглите й блестяха сълзи, когато произнесе. Истории като вашата си струват усилието да се пише. Благодаря, че ми го казвате. Наистина го оценявам. В очите на Джаки също избиха сълзи. Не, аз ви благодаря. Генерал Непиър пусна ръката и тя взе книгите си. Времето й беше изтекло. Докато се отдалечаваше от масата, гореше от вълнение.
Срещата беше точно такава, каквато я бе очаквала. Беше зарадвала генерала, а самата тя беше изпитала щастие. Това бе един от принципите в книгата на генерал Непиър. Бъди щедър на похвали, когато те са заслужени, и радостта, която ще видиш при приемането им, ще ти се върне двойно. За пореден път бе излязла права. Докато минаваше през книжарницата, очите й се спряха върху купчината от новоизлязлата книга на генерал Непиър и си помисли, че ще е хубаво да купи един екземпляр за госпожа Дрейс. Госпожа Дрейс имаше рожден ден след по-малко от 2 седмици, а тези 2 жени, госпожа Дрейс, която се бе заела с непокорното приемно дете, и генерал Непиър, си приличаха по техния строг морален кодекс и по разумните си приказки. И още по-важно, тя изпитваше необходимост да изпрати знак на обич към госпожа Дрейс. Не беше ходила да я види. Просто. Все още не го беше направила. Не можеше да се сблъска с спомените, нито с вероятността да го срещне там, затова си каза, че следващата година ще отиде и ще я види, а междувременно ще й изпрати подарък. Обзе я вина. Тя взе един екземпляр от изложените, завъртя се и тръгна обратно към масата, но спря. Генерал Непиър говореше с друга читателка, подписваше нейната книга. Опашката се виеше през цялата книжарница и нямаше начин Джаки да се нареди най-отзад и да й дойде редът, преди срещата и с госпожа Майли във връзка с озеленяването. Като се обърна към един от служителите, който мина забързано покрай нея, Джаки попита. Колко време ще е тук генерал Непиър? Докато не даде автографи на всички. Той погледна опашката с усмивка. Ще отнеме известно време. Не е ли страхотна? Обикновено авторите остават само час-два, но тя увери, че ако продължават да идват хора и да се редят на опашка за нея, те ще си получат подписани книгите. Наистина е страхотна, съгласи се пламенно Джаки. Колко време ще отнеме, според вас? Той огледа опашката. Най-малко 2 часа. Тя хвърли поглед към часовника си. Госпожа Майли беше на не повече от миля от тук, дворът й беше малък и особен, и ако Джаки купеше новата книга сега и проведеше набързо консултацията си, може би щеше да успее да се върне в книжарницата на време, за да получи още един автограф. Маркирайте я. Ще се върна по-късно за автограф. Звезда. Госпожа Майли настоя тя да погледне всяка градина във всеки двор в списанието за дизайн, което притежаваше, а тя притежаваше доста. Единият час, който Джаки си бе отпуснала, се удължи до 2. По времето, когато се върна по оживените улици на Джорджтаун, уличните лампи светваха една след друга в здрача. Пристигна в момента, в който служителят слагаше табелката затворено на вратата. Вдигна 3 книги в ръка и загледа отчаяно. Беше си намислила още няколко неща, които искаше да каже на генерал Непиър. Но явно нямаше да стане. Генерал Непиър се бе отправила към последната спирка на обиколката си за представяне на книгата. Отлетяла за Ню Йорк, където щяла да бъде посрещната от издателя си като богиня, каквато наистина беше. Джаки въздъхна, борейки се с разочарованието. След това си напомни, пречките съществуват, за да бъдат преодолявани. Генерал Непиър го беше казала. Това не беше беда, беше пречка, и Джаки щеше да я преодолее с малко повече интелигентност. Бог знае, че доста пъти се бе налагало да мисли бързо. И бързата мисъл бе тази, която бе спасявала живота й. В сравнение с онези моменти, това тук беше фасолска работа. Тя се обърна и закрачи към гаража под сградата. Колата на генерал Непиър все още беше паркирана там. Джаки щеше да подаде писалка и книгата, предназначена за госпожа Дрейс, генералът щеше да я подпише, а Джаки нямаше да произнесе нищо, защото това щеше да е помрачаване на благословията, така смяташе генерал Непиър, когато някой се опитваше да извлече полза от проявата на любезност, и Джаки щеше да си тръгне с автограф и радостно сърце. Паркингът представляваше сив бетон и закалена стомана, до половината запълнен с коли и джипове, включително една дълга черна кола с държавни номера. Генералът още не си бе тръгнал. Джаки сложи ръце на гърдите си и си поедах с облегчение. Флуоресцентните лампи хвърляха светлина и сенки по пода и тавана. Тръбите за отопление и охлаждане минаваха близо до тавана, придържани от метални ленти, и мястото миришеше на автомобилни гуми и прах. Стъпките на Джаки отекваха. Тя се почувства неловко, спря зад една колона, за да обмисли дали има куража да се доближи до генерал Непиър, докато помощникът й наблюдава.
Не, че не харесваше Ото Бьерке, в книгата си генерал Непиер говореше благосклонно за него. Въпреки това обаче изповедта на Джоки изглежда нито го бе заинтересувала, нито го бе убедила. Кой знае, може пък да бе инструктиран да спира досадните фенове. Обзея смущение. Дали не ставаше прекалено нахална? Вратите на асансьора се отвориха. До слуха и достигнаха стъпки, тежките стъпки на Ото Бьерке и по-леките на генерала, след което чу генерал Непиер да казва. Мина добре, имаме време и за вечеря. Джоки знаеше, че ако поне не се опита да вземе автограф, никога нямаше да си прости. Трябваше да опита. Тя понечи да излезе иззад колоната, когато стъпките на Ото спряха и той произнесе с нисък, сериозен глас. Вижте, генерале, от седмица събирам смелост да ви кажа това. Стъпките на генерал Непиер също спряха. Какво има? Тя изглеждаше разтревожена. Дълбокият му глас прогърмя в тишината. Знам какво правите. Джоки замръзна на място. Той звучеше сериозно, обвинително. Тя се беше появила в неподходящ момент. За какво говорите? Гласът на генерал Непиер също стана рязък. Какво имате предвид като казвате, че знаете какво правя? Работих докъсно. Чух ви да говорите по частната си линия. Генерал Непиер се сопна. Майоре, какво се опитвате да кажете? По-голямата част от ранните години на Джоки бяха преминали в опасност. И сега тя надуши острата и миризма. Продавате информация на терористите. Ото Бьерке прозвуча спокойно и делово, когато отправи това ужасно обвинение. Генерал Непиер, ще ви предам. Последва тежка тишина. Джоки издържа дъх, докато чакаше да чуе генерал Непиер да се оправдае, да обясни. Не мисля, че е необходимо да ви казвам, че съм част от контраразузнаването, каза тя тихо. Той прозвуча тъжно. Не, генерале, не е необходимо. Или да ви предложа дял от печалбата. Тя и без това не е особено голяма. Сърцето на Джоки спря. Нейната идолка признаваше вината си. Гласът на Ото Бьерке беше сериозен. Генерале, възхищавал съм ви се всеки ден, откакто работя с вас. Това е единствената причина да ви предупредя. Дължа ви толкова много. Тя прозвуча ледено студено, когато каза. И аз ви дължа. Генерале, мадам. В гласа му се долови паника. Не дайте. Изстрелът беше оглушителен. Когато звукът се разсея, Джоки чу генерал Непиер да промърморва. Не трябваше да ми отправяте предупреждения. Занемяла от ужас, Джоки изпусна книгите. Глава 2. Книгите се приземиха на бетонния пот с силен плясък. Кой е там? Изви се гласът на генерал Непиер над редиците с коли. С изострения инстинкт на дива котка Джоки хукна. Като се приведе надолу, тя се запровира между колите. Знаеше къде отива, стига да успееше да стигне до целта си. Във въздуха се разнесе втори изстрел. Предното стъкло на един автомобил се пръсна, посипвайки Джоки с стъкълца. Стой! Изкомандва генерал Непиер. Всички инстинкти подсказваха на Джоки, че трябва да бяга, и тя им вярваше както никога преди. Скри се зад една колона. Прозвуча още един изстрел. Разби се още едно стъкло, но този път далече. Когато генерал Непиер извика отново, гласът й дойде от срещу положната посока. Беше изгубила следите на Джоки. А Джоки стигна целта си, тънко жълто найлоново въже, което висеше близо до една колона от един от високите и широки отоплителни отвори. Беше го забелязала на влизане. В Тексас баща й беше измайстори люлка от такова въже. Всичките, по-голямата й сестра, приемният й брат и малката им сестричка, тогава бебе, можеха да се люлеят на нея едновременно. Тя внимателно дръпна въжето, страхувайки се, че може да падне върху лицето и да накара генерал Непиер да изтича. Въжето издържа. Използвайки ръцете и краката си, Джоки се заискачва нагоре по него. Заради изпълнените с адреналин вени почти не чувстваше напрягането на мускулите си, но, боже мили, трябваше ли да диша толкова шумно? Когато се изравни с отоплителните тръби, които се отдалечаваха спираловидно в тъмнината, тя ги загледа с трепет. В детството си по време на преминаването от един приемен дом в друг беше бягала много пъти. Веднъж дори се беше скрила в някакъв подобен гараж, затова знаеше, че когато се плъзне по тънката метална кутия, ламарината може да издумка под тежестта и да стресне генерал Непиер. Но нямаше друг избор. Генерал Непиер претърсваше целия гараж. Тя спря да вика, но стъпките й се движеха с увереност,
която смрази Джоки. Джоки леко се отпусна върху тръбата. Когато ламарината се огъна и изпука, в гаража с скърцане на гуми спря една кола. Кучи син. Изсъска злобно генерал Непиър. С хлъзгави от под длани Джоки дръпна въжето горе към тръбата. Полиция. Проехтя мъжки глас. Пуснете оръжието. На Джоки и се прииска да изпсува. Полиция. Ако беше нормална жена, щеше да погледне на полицаите като на свои спасители. Но с нейното досиете нямаше да й повярват, когато кажеше, че известната генерал Непиър е застрелила помощника си. А дори да повярваха, докато извършеха тестовете върху оръжието и потвърдяха, че Джоки е невинна, Непиър отдавна щеше да е избягала, след като е очистила Джоки. Джоки знаеше, че същите принципи, които бяха ръководили действията на генерал Непиър нагоре по стълбицата на американската армия, ръководеха действията и сега. Тя щеше да е безпощадна в преследването на изкупителна жертва. Тази изкупителна жертва беше Джоки. Като държеше главата си надолу, тя запълзя бързо към входа на гаража, разчитайки, че виковете на полицията и яростните отговори на генерал Непиър ще заглушат шума от бягството й. Разполагаше с броени минути, преди Непиър да ги убеди в своята невинност. За Джоки това време беше всичко. Тръбата влизаше в бетонната стена до широкия отвор. Чистият въздух я мамеше, притегляйки я напред. Но тук не висеше удобно въже. Нямаше как да се спусне надолу, а от бетонния пот я деляха повече от 4 метра. Не й оставаше избор. След бързо поемане на въздух тя се плъзна от тръбата, увисна на ръце за една секунда, след това скочи. Сблъсъкът с земята отекна болезнено през глезените й. Тя не можеше да се движи. Падна. Един вик потвърди, че са я видели. Тя се претърколи, изправи се на крака и започна да тича. Тичаше към свободата. Веригата на входа издрънча. Виковете станаха по-силни. Чу се шум от стъпки. Не мислеше, че са близо. Не посмя да погледне назад. Един изстрел направи дупка в бетонната стена точно над главата й. Почти беше стигнала. Вратата почти се бе спуснала. В този момент, точно преди вратата да изтрака и да се затвори, тя легна на земята и се претърколи под нея. След като отново се изправи, хукна с все сила. Зад нея прозвуча още един изстрел, улучи вратата на гаража, рикоширайки близо до главата й. Зад нея се чуваха виковете на мъже и жени. Вратата отново се вдигна с дрънчене, но тя зави зад ъгъла на улицата. Имаше няколко души, стояха и гледаха към гаража, но отстъпиха, когато изтича по край тях и се спусна към пресечката. Тук още никой не беше чул врявата отдолу. Музикантите, които свиреха на тротуара пред едно кафене, заглушаваха всеки шум. Туристите и местните се наслаждаваха на топлата юнска нощ. Неподозиращи за драмата, разразила се съвсем наблизо, те отпиваха от напитките си. Бъбреха. Въпреки че дъхът и бе спрял в гърлото, Джоки се опита да мине с бавна стъпка по край кафенето. Като взе червеното сако, приметнато върху облегалката на един свободен стол, тя побърза да го облече. Бръкна в чантичката си, извади една шнола, усука косата си и я вдигна на тила, след което я захвана с шнолата. Пръстите й трепереха. Тя чу един вик зад себе си и тялото й потръпна, сякаш бе прострелена. Но не беше. Все още не. Един бърз поглед назад я увери, че полицаите не са я забелязали. Бяха се пръснали във ветрило, движейки се бързо. Тя крачеше като човек, който знае къде отива. Зави отново зад ъгъла, оставяйки ярките светлини и големите тълпи зад себе си. Видя една алея и прекоси улицата. В далечния край съзря изход. Спасение. Влезе в сенките и си поедах. Тук можеше отново да помирише миналото, буклук, тъмнина, паника и предателство. Приведена, и като се държеше близо до оградата, тя заобиколи кофите за смет, притичвайки по разбития асфалт. Не можеше да навехне глезена си сега. Не и със смъртта, която я следваше по петите. Звуците от улицата идваха заглушени. Тя се отдалечаваше от порядъчността, връщаше се назад, към подземния живот. Сред отпадъците се чу притичване на плъхове, отчаяното мърморене на някакъв клошар, сгушен в кашона си. Джоки пъхна ръка в чантата си. В едно отделение вътре държеше останките от своето минало, защото жена като нея никога не вярваше напълно на онази кучка съдбата. Жена като нея никога не се чувстваше напълно спокойна. Жена като нея винаги се оглеждаше през рамо. Щеше да отиде на международното летище Далес, където имаше шкафче.
Вътре се намираше раница с 10 000 долара в брой, две лични карти, малка чантичка с туалетни принадлежности и комплект дрехи за преобличане. Щеше да си купи билет за първия самолет и да замине, преди полицията да е направила портрет и да го е пуснала по медиите. Дали книжарницата имаше охранителна камера, на която да се вижда лицето й? По всяка вероятност. Ако калпавият и късмет продължаваше, те разполагаха с снимката й. Спирайки преди края на алеята, тя извади швейцарско армейско ножче. Намери ножицата. 5 минути по-късно, когато излезе спокойно от алеята, косата й беше подстригана ниско, двете половини на ризата й бяха вързани под бюста, така че татуировката в основата на гърба й да се вижда и гримът и Бей Стрит. Джаки Портер беше мъртва. Нейното място бе заела Пепър Прескот. Глава 3. Лейтенант Дан Греъм не спеше на пода всяка нощ. Повечето нощи спеше в легло като нормален човек. Но понякога, когато имаше пълнолуние и призраците идваха да го навестят, той се опъваше срещу стената в дневната, увит в одеяла, спейки леко като заек, както се случваше на онези мисии, когато всеки звук означаваше опасност и смъртта бе само на един дъх разстояние. Иначе не го смущаваше склонността му да обикаля къщата нощем. Безпокойството беше цената, която плащаше за годините в армията. Освен това последния път, когато бе спал на пода, старата къща в ранчото се бе оказала прекалено голямо изкушение за неколци на градски хлапети и се бяха опитали да я разбият. Когато откриха, че къщата не е празна, което направиха по ужасяващ начин, те избягаха с такава скорост, че оставиха прогорени следи по ливадата на старата госпожа Дрейс. Дан се беше посмял тихо, а след това се бе върнал в леглото. Сега мекото прозвънване на алармата го събуди. Той отвори очи към пълната липса на светлина. В безлунна нощ планините едахо означаваха мрак. Бърза проверка на таблото за нарушения потвърди, че нещо голямо е нарушило лазерния лъч, който пресичаше чакълестия път, минаващ по край хамбара. Обикновено някоя сърна създаваше проблемите, макар понякога да се объркваше и мечка, слязла от планините. Но това се случваше след полунощ и само при пълнолуние тези животни скитаха нощем да търсят храна. Като стана от импровизираното легло, той навлече дънките си, затъкна малката 9-мм берета отзад в колана, докато се питаше какво ли е това. Това ли беше моментът, който чакаше? Може би те най-после го бяха открили. Леки, стегнати стъпки изкачиха стълбището към широката дървена веранда. Женски стъпки. Жените обикновено бяха по-малко опасни от мъжете. Обикновено. Но той не направи грешката да подвежда всички под един знаменател. Предната ключалка изтрака, но когато не се отвори, тя мина по верандата и заобиколи ъгъла на къщата. Адреналинът нахлува в вените му, но той го овладя, остави го да обгори раните по лицето и корема му. Пое си дълбоко дъх, изпълнен с нуждата за отмъщение. За справедливост. След това последва стъпките към кухнята отзад. Не видя светлина през дентелените завеси, което означаваше, че тя не носи фенерче. Изчака я да стигне до люлката на верандата. Тя без колебания я заобиколи. Или носеше очила за нощно виждане, или познаваше плана на къщата на Дрейс. Той хладно си отбеляза при звука, че е обута с някакви ботуши и стъпва така, сякаш не се бои, че ще бъде разкрита. Дали не си мислеше, че къщата е изоставена? Или беше дошла да търси него, очаквайки открит сблъсък? Не. Малко вероятно. Хората, които го преследваха, никога не играеха честно. Те никога не показваха лицата си, никога не позволяваха истинската им самоличност да бъде разкрита. Тогава кой беше този нарушител? Тя спря до коша за складиране, който госпожа Дрейс държеше винаги на верандата, и след малко се чу тих звук от ръждясалото резе при вдигането на капака. Нямаше да намери в него нищо за крадене, и, естествено, тя пусна капака и продължи да върви. В старомодната кухня часовникът излъчваше фосфорен блясък, давайки му достатъчно светлина, за да види неясните очертания на дървената маса, печката на дърва, високия плот. Прозореца, където непознатата спря. Беше заключен, разбира се, с най-обикновен райбер, но тя започна да го движи, сякаш знаеше какво прави, и преди той да се извърти от пластинката и прозорецът да се плъзне нагоре, изкривената рамка започна да скърца. Интересно. Тя знаеше тайните на къщата. С лек удар на ръката непознатата вдигна транспаранта.
Той я остави да прехвърли крака си през отвора, след това ръцете, главата и раменете. Когато се изправи, я хвана, събори я долу, претърколи се с съпротивляващото и се тяло и след миг беше отгоре. Мигновено разбра коя е. Разпозная по формата, по миризмата й, по спомените, които го нападнаха. Пепър, произнесе дрезгаво. Пепър Прескот. Чаках те. Кратката схватка бе оставила Пепър зашеметена. Тя не виждаше нищо. И все пак още преди той да заговори, тя знаеше кой лежи върху нея. Разпозна тежестта му, аромата му, възхитителния отпечатък на тялото му, опънато върху нейното. Дан Грэм. Нейният любим. Нейната болка. Знаеше, че има неща, които трябваше да каже. Въпроси, които да зададе. Но единственото, за което можеше да мисли, беше Дан. Дан. Топлината му сгря измръзналото и тяло. Гласът му се понижи до шепот. Ръцете му се плъзнаха в косата й. Къде беше през последните 9 години? Но явно не го бе грижа за отговора, защото блокира устата й със своята. В съзнанието й се появи споменът за развълнуван момичешки глас, който й доверява. Да не момчето, което най-добре се целува. Това беше предизвикателство за Пепър. Да разбере дали е истина. Оказа се истина. По дяволите. Така беше. Устните му се разтвориха над нейните и тя забрави миналото, забрави настоящето. Единственото, което съществуваше, бяха неговите устни върху нейните, твърдият пот под тялото и отдавна прогонената топлина, която избликна от дълбините на душата й. Езикът му проникна бавно в устата й. Той не чака разрешение. Никога не го правеше. Притегли я в целувката с подканящо извиване на езика, проучвайки я. Извличаше удоволствие от нея, сякаш това бе негово право. Но и отдаваше удоволствие в същата мяра, изливайки върху нея страст, която пръскаше радост и обещаваше удовлетворение. Той имаше вкус на ментова паста за зъби и на Дан, аромат, който не беше забравила и който искаше да вкуси отново. Но не му отвърна. Как би могла? Беше извън равновесие, замаяна от падането, уплашена от това, че едва не бе убита, че бягаше от почти 5 дни. Когато се скова, той възкликна нетърпеливо и нерешителните, нежни целувки станаха настойчиви. Неохотата е изчезна, когато си спомни. Спомни си как го беше чувствала вътре в себе си. Силата и нуждата, и топлината. Никога не ги забрави. Колкото и да се опитваше, не забрави. Пръстите му масажираха скалпа й, изпращайки шокови вълни на удоволствие по кожата и към гърдите, към корема и беше толкова хубаво, колкото преди. Дори по-добре, защото толкова и беше липсвал. Той сведе устни, за да ги запечата с нейните, без да й позволи и миг да помисли, и я завладя толкова цялостно, че всяко движение на езика му караше тялото и да се извива нагоре, да се опитва да се доближи още повече до неговото. Бяха съединени вече от раменете до коленете. Той беше между краката и дюкянът на дънките му се опъваше на дирекцията му. Беше съблазен, която не бе изпитвала в реалността от цели 9 години, въпреки че си бе мечтала за нея. Независимо колко дисциплинирана беше през деня, сънищата й бяха диви и чувствени, изпълнени с Дани онази нощ, с болката от загубата на девствеността и екстаза да бъде с него. И вината след това, разбиващото чувство, че е отишла прекалено далеч в своето неподчинение и ярост. Много, много далеч. Тя погали ръцете и раменете му под тениската, намирайки отдавна изгубените очертания и наслаждавайки им се. Спомни си го, в нея и извън нея. Искаше го, в нея и извън нея. Никога не бе представила да го иска. Сякаш беше чул признанието й, целувките му станаха по-леки, по-меки и по-нежни. Той вдигна главата си и каза: «Пепър». И това бе всичко. Мътните да го вземат. Беше се предала още преди да го е видяла. Реагира, както правеше винаги, когато плановете й се проваляха, с враждебност. Избута раменете му. Махни се от мен. Не. Това беше всичко. Просто не, произнесено с спокоен, равен глас, който не издаваше нищо за мъжа, в който се беше превърнал. Макар да не го чувстваше много различен. Беше висок, почти 2 метров, седра кост, с широки рамене, които я караха да се чувства изящна. Мускулите му от край време бяха добре очертани. Всяко лято работеше като помощник в ранчото на баща си и по времето, когато навърши 17, беше як, секси и наперен, най-горещото момче в град Дайамънд. Най-страхотният мъж в Окръг Адамс. Мъжът,
който обърка ума и завладя душата й. Но тя не искаше да си спомня това. Изблъска го отново. Едва не ми счупи крака, когато ме хвана и ме събори. Но не го счупих. Звучеше абсолютно сигурно, леко заплашително и опасно. Не звучеше като онзи ден, когато тя познаваше. Онзи ден, когато беше обичала. Онзи ден беше пламенен и див, необязден жребец, който събаря огради и препуска в залеза. Този ден беше плашещ и тих. Старите, завити краища на линолеума на госпожа Грейс се забиха в средата на гърба и тя усети познатите миризми на дома си, торбички с карамфил и нишесте, и лимонов препарат за чистене. Сега в добавка към предишните миризми във въздуха витаеше и мирис на прах. Прониза я тревога. Госпожа Грейс никога не оставяше и прашинка в къщата. «Как дойде тук?» попита той. Чувството й се предаде и на него. Тя се заслуша в тишината на къщата и каза разсеяно. «Какво имаш предвид?» Не пристигна с кола. «О, не!» беше забелязал. Ръцете й отскочиха от него, сякаш внезапно бе станал супер горещ. «Защо питаш? Ти какво правиш тук? Къде е госпожа Грейс?» Той се отлепи от тялото й. Стана. Протегна ръка. Не изчака да я хване, а стисна нейната и я дръпна нагоре. «Къде е тя?» Пепър не хареса задъханата, тревожна нотка в гласа си. Не хареса мислите, които се въртяха в главата й. Дан включи лампата. Пепър примига на острата светлина на голата кружка в средата на високия таван. Голямата старомодна кухня с малката си маса в единия ъгъл и очукания бял умивалник изглеждаше съвсем същата, както когато беше живяла тук. Дан, не. Той от край време беше с тъмни очи и тъмна кожа. Неговата прапрабаба била индианка от шошоните, от тогава гените й доминираха семейството на майка му и се виждаше, че в жилите му тече индианска кръв. Но Дан бе разбъркал някак генетичния хазарт и на 17 косата му имаше великолепния цвят на прегоряло злато. На 17 също така непорочно лице и чисти черти, които караха момичетата да си шушукат и да се кикотят, когато ги погледнеше. Сега той беше суров. Очарованието на младостта бе изчезнало. Цинични бръчки прорязваха кожата около устата му. Черните му очи гледаха така, сякаш се канеше да получи отговори от нея на всяка цена. Нито едно мускулче върху лицето му не помръдваше, но въпреки това във въздуха около него трептеше някаква опасност. Това беше безпощаден мъж. Мъж с мрак в душата. Тя видя всичко това в един миг. Приликите, промените. Промените. Пристъпи към него. Правата му коса стигаше почти до яката. Кожата му имаше бронзов загар. През бузата и върху носа му минаваше зигзагообразен белег, умело закърпена рана. Мястото под белега изглеждаше леко назъбено, сякаш скулата е била смазана. Тънката бяла линия беше изтеглена като камуфлажна боя по кожата, карайки го да изглежда много повече като индианец, отколкото преди. Явно е бил ранен. Лошо. А сега беше тук, в къщата на госпожа Грейс, когато трябваше да бъде в къщи в ранчото Греъм надолу по пътя. Тя разтърка ръце нагоре-надолу, опитвайки се да ги стопли. Тя болна ли е? Единственият отговор, който получи, беше гледката на гърба му, когато тръгна към предната част на къщата, светвайки лампите по пътя си. Последва го, ефтините и ботуши издаваха заглушено тупане, докато вървеше и триеше новите пришки, излезли върху вече пукналите се. Къщата беше строена през 20-те, с дневна, трапезария и кухня, разположени в една редица от фасадата към гърба. Към всяка стая имаше спалня. Трапезарията не беше променена, с вграден бюфет, който минаваше по дължината на една стена и маса, достатъчна да побере 18 души. Само компютърът добавяше странна, необичайна нотка на съвременност. Растенията, пръснати из стаите, изглеждаха занемарени, прашни, изсъхнали и измъчени като пепър. В дневната колосената ръчна дентела още украсяваше ръкохватките на столовете, над стъклата на прозорците още висяха дентелени завеси. Пепър видя, че вратата към спалнята на госпожа Грейс е отворена. Дан отстъпи в страни и пусна Пепър да мине първа. Туалетката, изработена от масивен дъб, беше потъмняла от годините. Найлоновите четки на госпожа Грейс, сребърната и шнола, колекцията от стъклени шишенца от парфюми бяха подредени спретнато пред едно прашно огледало. Както винаги, леглото беше покрито с ковертюра с избродирана върху тъмно син фон венчална халка. Стаята беше празна. Не беше нужно Дан да казва каквото и да било.
Госпожа Грейс беше починала. Тя. Кога си замина? Прошепна Пепър. Не можа да произнесе думата умря. Не още. Не и когато се отнасяше до госпожа Грейс. Преди 10 месеца. Мъчила ли се е? Той не помръдна. Не показа никаква емоция. Сърдечен удар. Аз я намерих. Умряла в градината. Облегчение, макар и слабо, отпусна напрежението в мускулите на Пепър. Значи е умряла щастлива. Изглеждаше умиротворена и доволна. Слава Богу! Пепър се почувства странно, откъсната от него, от това място. Главата й забуча силно и тя преглътна. Не беше толкова стара. На 71. Пепър беше доволна, че той не я обвиняваше за страданията, които бе причинила на госпожа Грейс в месеците, когато бе живяла тук, и по-късно, когато си тръгна и никога не се обърна назад. Макар че се беше обръщала. Бе изпращала подаръчета от време на време и кратки бележки, така че госпожа Грейс да не се тревожи. Беше и купила книга и се опита да вземе автограф за нея. Но не искаше някой да я проследи и винаги си бе мислила, че има време. Време да се върне. Време да оправи нещата с госпожа Грейс. Тя отиде до гардероба и отвори вратата. Дрехите на госпожа Грейс висяха вътре и оттам лъхна миризмата на торбички с лавандула. Никога не ми е минавало през ума, че ще си отиде. Глупаво. Всички умират. Но той се съгласи. На мен също. Пепър докосна роклята, която госпожа Грейс носеше на църква всяка събота през лятото. Износен, избелял памук, госпожа Грейс нямаше време да се глези с гладене, чиято простота за Пепър олицетворяваше самата госпожа Грейс. Жена, която говореше без заобикалки, загоряла от живота на открито сред нейните растения, жена, която можеше да прозре лъжите на едно 16 годишно момиче и имаше смелостта да ги назове. Пепър погледна Дан. Никой не допускаше, че тя ще приеме сираче. Той вдигна едната си вежда, сякаш сантименталността го изненада. Не я интересуваше какво ще си помислят другите. Не. Пепър се взря в себе си в пожълтялото, вълнисто огледало върху гардероба. Лицето й бе разкривено, прекалено широко в челото, прекалено тясно в брадичката, лешниковите й очи изглеждаха твърде големи и пълни с невяра. За първи път, откак бе чула изстрела, който уби Тоби Ерке, ужасът избледня, заменен от горчива скръб. Наистина не си знаела. Това беше твърдение, и все пак сякаш я питаше. Светът се беше разкривил и развалил от предателството на генерал Непиър, от смъртта на госпожа Грейс и от мъжа, застанал зад нея, толкова близък и все пак толкова различен. Погледът и срещна неговия в огледалото. Не знаех. Устните му леко се извиха, сякаш не знаеше дали да й вярва. Ще съм в кухнята, ако ти потрябвам. Остави я сама, да плаче, ако иска, предположи тя, но раната бе прекалено нова. Прекалено шокираща. Не можеше да плаче. Дори не можеше да чувства. През последните 9 години си бе мислила, че има място, където да дойде, когато постигне успех, и човек, на когото да се похвали, и който да се радва за нея. Беше си го представила хиляди пъти. Беше си представила как идва в ранчото с страхотна кола, Мерцедес, не, почакай, щеше да дойде с хеликоптер, щеше да носи подаръци и очите на госпожа Грейс щяха да блестят от гордост. Госпожа Грейс нямаше да я хока, че е избягала. Госпожа Грейс вярваше, че хората могат да се поправят. Много пъти, докато Пепър живееше тук, госпожа Грейс и бе казвала да спре да гледа назад, казваше и, че има цялото бъдеще пред себе си. Дълго преди да открие генерал Дженифър Непиър с аксиомите й, тя бе имала госпожа Грейс и нейната мъдрост. Госпожа Грейс беше живяла според вярата си. Госпожа Грейс никога не бе предала никого. Не като онази кучка, онази убийца, генерал Непиър. Като отиде до леглото, Пепър прокара ръка по шарката на ковертюрата. Вместо да се завърне тук победоносно, тя беше дошла да дири под слон, сигурна, че има дом, в който може да избяга, когато животът стане прекалено труден. Пристанът го нямаше. Госпожа Грейси нямаше и единственото, което бе останало, беше горчивото осъзнаване, че Пепър си е получила каквото заслужава. Без гордост, без помощ, без любов. Госпожа Грейс си беше отишла. С болезнена гримаса Пепър свали ботушите си.
Сви се непохватно на леглото, сгуши се в юргана, сложи глава на възглавниците и заплака за жената, която бе приела в дома си една непокорна тинейджерка и я бе вкарала в пътя, бе я накарала да се погледне и да разбере, че трябва да се промени или да умре. Глава 4. Като излезе на верандата, Дан затвори вратата зад себе си, внимавайки да не вдига шум. Той потръпна в тениската си. Навън беше студено, както винаги нощем толкова високо в планината. Той отвори портфейла си, извади плоски миниатюрни слушалки и микрофон и отиде до ъгъла на верандата. Милиарди звезди изпращаха надолу светлината си, непомрачени от облак или мъгла. Високо тук човек можеше да погледне нагоре и да види вечността, и да осъзнае, че адът съществува тук, на земята. Той го знаеше. Беше живял в него. И продължаваше да живее. Някъде в небесата се намираше сателитът, който щеше да приеме неговото обаждане и да го излъчи до едно място, един офис, един телефон. Дан натисна бутона за разговор и се заслуша в бръмченето и свистенето. Лейтенант Грем, произнесе ясно полковник Доналд Джеф в ухото му някъде от окръг Вашингтон, където беше 2 часа по-късно. Гласът му прозвуча разтревожено. Има ли проблем? Хванах нарушител. Когато очите му привикнаха към тъмнината, Дан слезе по стъпалата, отиде до алеята и погледна към гаража, после към хълма срещу хамбара. Жена, която познавах, когато бях тинейджер. Отърви се от нея. Ще го направя. Като приклекна на чакъла, Дан огледа заследи от гуми. Стана и изтупа ръката си. Но е странно, че се появява сега, посред нощ, сама. Без кола. Гласът на полковник Джеф стана остър. Звучи като професионален престъпник. Предвид миналото й, е напълно възможно. Дори с тази си прическа тя изглеждаше по-скоро от средната класа, отколкото от криминалния контингент. Но Дан знаеше достатъчно, за да не се подвежда по външността, или да смята, че Пепър Прескот не е способна на престъпление. Още по времето, когато живееше в Диамънт, все си търсеше белята. Разбира се, той също. Да, нека я проверим. По-добре да сме сигурни. Сега Дан чу умората в гласа на полковник Джеф. Как се казва? Какво знаеш за нея? Име – Пепър Прескот. Възраст – 25 години. Родена в Тексас, или поне така ми каза на времето. Отгледана в приемни семейства. Живя в Диамънт, всъщност тук, в ранчото, в продължение на 11 месеца, когато беше на 16. Дан се опита да се сети какво друго знаеше за нея, но едно описание на топлината вътре в нея и извън нея едва ли би подпомогнало много търсенето. Това е. Полковник Джеф попита невярващо. И това е цялата информация, която ми даваш? Най-доброто, което мога да направя. След смъртта на госпожа Грейс известно време се опитвах да я намеря сам, но не успях. Предполагам, че е живяла под фалшиви имена. Защо си се опитвал да я намериш? Ако Дан му кажеше, че Пепър е новата собственичка на ранчото, той щеше да се стегне. Щеше да прекрати операцията, а Дан не можеше да го позволи, затова каза само. Личен въпрос. Личен въпрос значи. Преди много време. Хе-ме. Дан знаеше какво мисли полковникът, защото същата идея му хрумна и на него. Да, сър. Нашите приятели може да са открили старата връзка между нас и да са я внедрили. Макар да ми изглежда малко пресилено. Почти можеше да чуе как полковникът претегля вероятностите. Хубаво. Ще проверя информацията ти колкото е възможно по-бързо. Не я искаме тук, ако е просто невинно цивилно лице. Не се тревожете за това. Единственото, което трябва да направя, е да я поуплаша. С придобит от времето цинизъм, Дан продължи. Ще избяга веднага. Това го може най-добре. Искаме да я разпитаме, ако е замесена по някакъв начин. Да. И без това го беше планирал. По дяволите, очакваше го, точно за това не каза на полковник Джеф цялата истина. Нуждата му да разследва Пепър бе нещо повече от бизнес. Това беше нещо лично. Беше му странна собствената му реакция към нея. Тази вечер Пепър бе нахлула с злом не само в къщата. Тя бе нахлула в душата на човека, който той бе преди. Когато се бе поддал на неустоимия импулс и я беше целунал, усети нещо живо, смазващо, познато и въпреки това искрящо ново, и го позна. Страст, истинска, чиста и примитивна, което съвсем не бе изненадващо, защото бе мислил за Пепър понякога през изминалите 9 години. И след смъртта на госпожа Грейс я беше търсил сериозно.
а тя бе нахлула право в неговия свят. Нямаше да успее да избяга сега толкова лесно. Той щеше да разбере къде е била и какво е правила. Щеше да разбере истината защо е тук. И Господ да е на помощ, ако се окажеше една от тях. Сякаш не успял да се сдържи, полковник Джеф попита. Някакви признаци за момчетата? Нищо. Още ли ги държите под око? Разбира се. Полковникът прозвуча раздразнено, че Дан задава подобни въпроси. Кацнаха във Вегас преди 2 седмици. Играха хазарт няколко дни, живееха като хора, които могат да умрат утре, след това един по един се изнизаха. Всички, с изключение на двама, които продължават да залагат. Останалите се пръснаха на северозапад. Могат да стигнат до теб в рамките на 12 часа. Дан каза с задоволство. Чакат, Шустър. Ти очевидно си отслабнал от раните и си впечатляващо незащитен. Разпространихме фалшива информация за дейността и местоположението ти. Какво ги задържа? Защо още не са се опитали да те убият? Дан се ухили на неприкрито изразеното желание на полковник Джеф да го види прострелен. Какво става, да не са изгубили ориентация? Или са осъзнали, че методите им са погрешни и са изпаднали в декадентско униние? Той стана сериозен. А може би са решили да си спестят много неприятности, като са изпратили бивше гадже да ме очисти? Той чу движение от към вътрешността на къщата. Тя идва. Кажете ми каквото откриете за нея. Без повече приказки двамата приключиха разговора. Дан се върна вътре, а Пепър се затвори в банята и макар да минаваше полунощ, той запали огън в печката, за да прогони студа от кухнята и включи кафеварката. Пепър обичаше кофеина и някога двамата бяха прекарвали голяма част от вечерите над чаша еспресо, преструвайки се, че са в Сиатъл. Или в Париж. Той имаше нужда да знае повече за нея, за това какво прави тук, а миризмата на кафето щеше да я подмами да дойде при него. Посещението й не беше случайно. Тя беше на мисия. Неговата работа бе да разбере каква точно мисия е, преди да е станало прекалено късно за нея или за него. Когато Пепър се върна в кухнята, той анализира движенията й, изражението на лицето, начина, по който държеше ръцете си. Беше събула ботушите си и евтините й бели чорапи изглеждаха така, сякаш щяха да се разпаднат всеки момент. Тя още носеше сакото си, свита в него. Очите й изглеждаха изплашени, сякаш е получила удар, който не е очаквала. Така ли беше? Или е знаела истината за госпожа Грейс и за ранчото? Той се облегна на плота, наля една чаша и я побутна към Пепър. Благодаря. Не го погледна, не се приближи повече, отколкото бе необходимо, за да обвие ръце около горещата чаша. Продължи да стои там, вперила очи в издигащата се пара, сякаш очарована от цвета на кафето, и това му позволи спокойно да я огледа. Годините бяха изписали своите промени. Много промени. Преди 9 години тя носеше косата си дълга, падаща на вълни по гърба, спусната около лицето, и постоянно променяше цвета й. Червена, руса, кестенява, с ярки кичури в розово, синьо или пурпурно. Сега цветът бе черен и под стрижката къса, неравна, а косата стърчеше в непокорни кадрици. Но прическата бе единственият знак за предишната, дива Пепър. Чертите на новата Пепър бяха по-зрели, загубили овала на юношеството и с новопридобита изисканост, а постоянното оживление, откритата враждебност бяха заменени от замислена интелигентност, която го очароваше въпреки волята му. Флешниковите очи на новата Пепър не проблясваха зелени искрици, тази вечер изглеждаха помръкнали и бяха уморени, тъжни и предпазливи. Къде беше прекарала всичкото това време? Какво бе причинило тези промени? Кой ги беше причинил? Може би мъж. Тя бе от онези жени, за които мъжете се бият. Дори да остарееше, лицето й щеше да привлича хиляди мъжки погледи, или поне дозина, с тази прическа. За негова изненада тази представа не му хареса повече от идеята, че е дошла да го открие и да го ликвидира. Той побутна купата с захар към нея и пластмасовата повърхност на масата изскърца. Пепър се стресна при звука и погледна захарницата. После погледна към него, но побърза да отклони поглед. Благодаря. Прозвуча покорно, сякаш беше в шок. А може би наистина беше. Може би никой от изпратените писма не бяха стигнали до нея. Може би се бе появила тук случайно. С почти нехаен глас Пепър попита. Е, какво прави, откакто за последен път се виждахме?
Той осъзна, че тя се опитва да завърже разговор, сякаш беше нещо напълно нормално да се появява посред нощ след 9 годишно отсъствие. Много лошо. Той беше свикнал да играе тази игра с вещина и чар. Търпението му беше изчерпано. Не го интересуваше нищо. Постъпих в службите. Тя остави чашата с кафе. Сякаш ръцете й се бяха изпотили внезапно и тя побърза да ги обърше в панталоните си. С службите. В смисъл. Армията. Острият му поглед забелязваше всяко движение. Точно така. И. Нещо специално ли си правил? Специалните сили, отдел за борба с тероризма. Не беше казал цялата истина на никого, със сигурност нямаше да я каже и на тази жена. Нищо специално. Видя как гърдите й се надигат и спускат, сякаш се бореше да си поеме въздух и гласът й прозвуча стегнато. Тя докосна лицето си там, където белегът прорязваше неговото лице и пръстът й потрепна. Там ли получи? Това? Американските войници не са желани в много части на света, каза той сдържано. Не, наистина не са. Дали знаеше за белега върху корема му? Бяха ли й казали, че това е слабото му място? Бяха ли я убедили да го очисти? Но ако беше дошла за това, то не бе първата й работа, защото тя се облегна на плота. Кога се прибра? Няма година. Тя вдигна чашата си. Даймънд трябва да ти е липсвал. Изненадана съм, че си го напуснал. Погледът му се вдигна към устата й. Широките й устни бяха леко подпухнали, единственият знак, че целувката им не е била еротичен сън. Тя имаше същия вкус. Жадна, ненаситна, изпълнена с купнеж. Негова. Но това бе илюзия. Не беше негова. Тя беше. Само Господ знаеше каква беше и защо е тук, но той внезапно изгуби цялата си цивилизованост. Не можех да остана тук. Не и след като се чукахме. Тя трепна. Кафето се разплиска на дръба на чашата. Но гласът й бе престорено небрежен. Бяхме просто две глупави деца. Онова, което съществуваше между нас, не беше нищо повече от младежко увлечение. Преодолях го. Сигурна съм, че и ти си го преодолял. Тя направи пауза, сякаш очакваше от него да се съгласи, а когато той не го направи, свира мене. Както и да е, никога не гледам назад към миналото. Дори не си спомням какво се случи. Емоцията го заля сиростта на планински поток. Споменът за онази нощ го беше накарал да напусне Даймънд. Сънищата за онази нощ го преследваха в джунглата, в пустинята, в Германия и в Филипините, вадеха го от дълбокия сън, за да се сблъска с потните чершафи и да обикаля цяла нощ стаята. А тя не си спомняше. Като си откъсна една книжна кърпа от ролката, той попи кафето и вдигна очи към нея. Незаканителна поза, която сякаш отстъпваше позицията на превъзходство на по-слабия от двамата. Така можеше да се преструва, че не чувства нищо, освен слаб интерес към нея и нейните отговори. Какво си мислеше? Че мога да остана тук, след като ти избяга? Тя заекна. Аз не разбирам защо не. Всички знаеха какво сме направили, удари я той с истината. Тя пребледня, а изгореният и от слънцето нос се зачерви като бекон. Как е възможно да знаят? Беше тъмно. Нямаше никой наоколо. Никой не ни видя. Какво да си мислят? Една вечер ти и госпожа Грейс се карахте много, защото ти не беше ходила на училище. Пепър изглеждаше така агресивно, както през онзи зимен ден, когато бе отишла в Маккол и се бе върнала с малък татуиран дракон в основата на гърба си. Измъкваш се от къщи с мен, не се прибираш цяла нощ, открадваме бира от един магазин в Маккол, пием, шофираме, след това излизаш от града така бързо, че не гледаш пътните знаци на магистралата, а мен ме зарязваш на студа. Той смачка хартиената кърпена топка и я запрати в кошчето за буклук. Понесе се слух, че съм те изнасилил. Главата й рязко се обърна към него. Какво? Госпожа Грейс си помисли така. Привика ме тук и ме направи на... Аз не те обвинявам. Не си ме изнасилил. Пепър правеше всичко възможно, за да не гледа към него. Може ли да говорим за нещо друго? Не, по дяволите. Беше чакал този шанс толкова много години. Защо беше избягала? Знам, че не беше добре. Моля те, мълчи. Забавното беше, че дори тогава техниката ми беше по-добра, отколкото успях да ти покажа. Но те желаях от толкова отдавна, че изгубих контрол.
Някъде в дъното на съзнанието си бях смутен, защото бях такъв дръвник, но се забравях от удоволствие. Шшете! Тя се огледа, сякаш имаше някой, който можеше да чуе. Той безмилостно продължи. Ти беше девствена. Аз възбуден и недодялан. Не, не си бил. Гласът ти беше нисък и напрегнат. Не беше така. Той коленичи пред нея. Тогава защо избяга? Заради думите, които каза след това. Дан се напрегна, опита се да си спомни. Тогава беше полупиян и напълно отнесен от нея. Не можеше да си спомни какво е дрънкал, с изключение на един немощен опит да я успокои. Но се опита да блафира, да се престори, че си спомня какво е казал. Защо това толкова те обиди? Тя се опита да говори. Затвори очи. Отново се опита и заекна. Арогантен идиот такъв. Не си се променил ни най-малко. Няма значение. Просто забрави. Явно нямаше да му подаде следа, поне не сега, така че той се изправи. Накара я да си спомни колко е висок. Накара я да се почувства неспокойна до него. Ти ме остави да се изправя срещу баща ми, госпожа Дрейси, всички в града. Дори сега това го вбеси. Никой не знаеше, повтори тя. След като се напих и започнах да беснея, научиха. Очите й се присвиха. Значи вината е твоя. Беше станала по-слаба. Не носеше никакъв грим. Челото и носът ти бяха загорели от слънцето, на светлата й, обсипана с лунички кожа се виждаше червеникаво петно. Носеше бежова туристическа риза с дълги ръкави и широки панталони, евтини дрехи, сякаш ги е купувала в магазин за преоценени стоки. Скучни, като че ли е търсила анонимност. Панталоните й бяха прекалено големи. Подгъвът им беше разръфан, сякаш е вървяла дълго и ги е настъпвала през цялото време. И беше нервна, като котка на 4 юли. Нещо по-важно, беше уморена, най-подходящият момент за разпит на заподозрян. Отстъпвайки назад, той й даде малко пространство и промени темата към нещо не чак толкова лично, но важно на друго ниво. Какво си правила? Тя отговори прекалено бързо. Какво имаш предвид? Интересна реакция. За да се издържаш. Видя я, че се отпусна. Работя като ландшафтен дизайнер. Сипа си захар в чашата и я разбърка. Като гледам, май не върви много добре, иначе нямаше да си тук. Обхвана я ярост, лицето й се зачерви и тя заприлича на някогашната Пепър, осветена отвътре навън. Може да съм дошла да се похваля. Възможно е. Дали наистина беше постигнала успех? Ако е така, защо не беше облечена, за да впечатлява? Какво правеше тук? И нещо по-съществено, как дойде до тук? Тя си поедах. Как съм дошла тук? Разбра го, но се опитваше да печели време. Той чакаше без коментар, знаеше от опит, че мълчанието успява там, където думите не могат. Оказа се прав. Мълчанието я накара да се почувства неловко и тя избъбри. Катастрофирах няколко мили по-нагоре по шосето. Трябваше да дойда пеша. Добре ли си? Добре беше. Той знаеше, че е добре. Движеше се без болка. Добре съм. Но тя не искаше да говори за това, което се е случило. Ставаше все по-интересно. Когато хората оцеляваха след катастрофа, винаги искаха да говорят за това, дори когато бе по тяхна вина. Катастрофирала си. Не си била ранена. И? Си вървяла пеша до тук? Да. Вървях пеша. Никой ли не те настигна да те вземе в колата си? Малко се изгубих. Тя се опита да отпие от кафето си, но ръцете й трепереха. Шофирах по чакълест път. Той се напрегна. Малко се изгубила. Магистралата се виеше през планината, но тя беше асфалтирана чак до Даймънд. Което означаваше, че трябва да е тръгнала по стария път, по който никой не минаваше, и който беше толкова отдалечен, че и птица не можеше да го открие. Ще трябва да се обадиш в компанията за коли под найем. Да им кажеш какво е станало. Не, не, колата беше моя. Гласът ти стана по-висок, по-задъхан. Купиха. От един мъж. Имам документи. Или по-точно, имах. Останаха в жабката. Прекалено много информация, за да докаже, че е притежавала тази кола. На застрахователната компания, тогава. Тя изглеждаше така, сякаш тази мисъл никога не й бе хрумвала. Да, разбира се, утре ще им звънна. Беше направил предположение за идването и тук. Коя част беше истина? Значи не си летяла до Бойс. Шофирала си през целия път до тук? Да. Откъде?
Тя свира мене, сякаш не виждаше причина да не му каже. Думите й прозвучаха уверено и небрежно. От Денвър. Значи живееш в Денвър. Той я изгледа замислено. Тя се размърда и кафето се завъртя в чашата. Не. Върху едно от писмата, които бе изпращала на госпожа Грейс, имаше пощенско клеймо от Денвър, така че когато старицата умря, той потърси Пепър там. Не беше открил и следа от нея, а имаше наистина добри връзки. Къде си живяла? Пътувам много. Все същата, старата Пепър. Никакви отговорности, никакви признания. Пътищата сигурно са страшно хлъзгави. Тук там още има сняг. Като остави кафето си, тя отиде до мивката, приближи се до перваза на прозореца, където госпожа Грейс държеше саксиите си с африканските менушки и докосна с паружените листенца. Минаването през скалистите планини беше страшно. Сигурно за това си излязла от пътя. Попаднала си на заледен участък. Тя го погледна укорително и наля вода в чиниеките под саксиите. Можело е да ги поливаш от време на време. Утре ще те заведа до мястото на катастрофата. Да си вземеш нещата. И да докараме колата. Разпозна това изражение върху лицето й, издадената долна устна, директният, стоманен поглед. Щеше да му каже да върви по дяволите, а той още не бе готов да се отправи натам. Не и сам, във всеки случай. Умирам от глад. Има ли нещо за ядене? Всеки път, когато му се изплъзваше, той ставаше още по-подозрителен. Бисквити. Лицето й светна. Очите й заблестяха, широката й уста се разтегна в усмивка. След това усмивката избледня, веждите й се свиха и изглеждаше изгубена. Несигурна. Кой? Той отиде до хладилника и извади кутията. Госпожа Грейс ги направи, преди да умре. Като махна студения капак, той подаде на Пепър кутията. Запазих ги за теб. Тя вдъхна аромата на бисквитите с шоколадови парченца. Откъде знаеше, че ще дойда? Аха. Най-после. Той я блъсна с важната информация. Знаех, че ще се появиш, когато научиш, че госпожа Грейс ти е завещала ранчото. Лицето на Пепър се отпусна. Кутията започна да се изплъзва от безчувствената й ръка. Той хвана бисквитите, преди да са се разпилели по пода. Значи наистина не знаеше. Оставила ми е. Ранчото? Всичко? Искам да кажа. Ранчото? Пепър започна да трепери, слаб тремор, диагностицира го той, причинен от безсъние, глад и стрес. Той взе три бисквити, сложи ги на салфетка и ги пъхна да се стоплят в микровълновата. Отнемаше точно 66 секунди, за да придобият правилната консистенция. Знаеше го, беше го правил достатъчно често заради самия себе си. Вземи. Той отчупи един залък и го поднесе към устните й. Това ще оправи нещата. Нямаше, разбира се, но сигурно щеше да помогне. Докато тя дъвчеше, светът се върна на лицето й. Вече не беше с толкова ококорени очи, толкова измъчена. Позволи му да сложи още един залък в устата й. Беше му приятно да усеща устните и с пръсти. Да си играе с идеята да я целуне и да вкуси тъмната топлина на шоколада, богатия вкус на черните орехи. Но тя не мислеше за това. Не мислеше за него. Цялото й внимание бе съсредоточено върху ситуацията, с която се беше сблъскала. Затова ли си тук? Грижиш се за мястото? Не това беше причината. Съвсем не, но не можеше да й каже истината. Затова излъга с находчивост, идваща с практиката. Двамата с татко се грижехме за ранчото, след като господин Грейс почина. Госпожа Грейс се интересуваше само от нейната градина. Знаеш го. Спомням си, каза Пепър замислено. Беше ми по-лесно да държа нещата под око, ако съм тук. Оставането му тук бе част от безразсъден план да въздаде правосъдие за прекалено много смърти. Дан се опита да нахрани Пепър отново, но тя се бе възстановила достатъчно, за да осъзнае интимността на жеста. Взе бисквитата от ръцете му, дояде я и си взе още една. Накрая остави салфетката и го погледна в очите. Когато тя умря. Когато са чели завещанието. Ти търси ли ме? Търсихме те като проследихме пощенските клейма на писмата, които си изпращала на госпожа Грейс. Той направи стъпката, която се очакваше да направи, онази, която да го приближи толкова, че Пепър да погледне право към него, и тя го погледна разтревожено. Щом никой от писмата не те е намерило, щом не си дошла да предявиш право на собственост върху ранчото, тогава защо си тук?
Зениците й се разшириха, докато се взираше в него. Тя преглътна. Дойдох да си получа ранчото. Затова съм тук. Лъшкиня. Брадичката й се вирна. Тя си поедах. Вярвай каквото искаш. Наричай ме както ти е приятно. Наричали са ме и с по-грозни епитети. Сега съм изтощена, отивам да спя. Спалнята ти е приготвена. Той умишлено я бодна. Имаше нужда да види свидетелството за болката й. Госпожа Грейс искаше да е готова за теб, когато се прибереш вкъщи. Тогава вирнатата й брадичка се разтрепери, но Пепър го познаваше добре. Знаеше, че проявява жестокост. Тя се усмихна широко. Ще се изкъпя, преда да си легна. Като взе последната бисквита, тя се обърна и тръгна с леко залитане. Нямаше представа какво е правила, но беше изтощена, изтормозена и лъжеше като стара циганка, и той беше твърдо решен да разбере защо. Проследи я с очи как изчезва зад ъгъла, с поглед върху мършавия и задник. След това тя се обърна назад и за един кратък миг той видя проблясък от предишната, палава Пепър. Между другото, посочи тя с усмивка разбърканите одеяла на пода на трапезарията, кой е организирал спящото парти. Както ставаше винаги, усмивката й накара гърлото му да се свие. Искаше да й се усмихне в отговор. Искаше да повярва на лъжите й. Искаше всичко да е наред, защото никой не се усмихваше като Пепър. Никой не споделяше радостта толкова искрено, толкова щедро. Първия път, когато я видя, беше изгубен и не бе намерил пътя назад. Пепър Прескот имаше да дава много отговори. Глава 5. Сержант Сони Мидлър натисна каубойската шапка върху челото си, подпря ръце на лъка на седлото си и провлече. Хей, Дан, следващия път, когато искаш да дамгосваш телета, може би трябва да яздиш кон, който не те остъргва в дърво. Дан се надигна от земята, изтупа праха от себе си, перна Сони и отиде при Самсон, който стоеше и се хилеше опулен насреща му с глупавото си конско лице. Ти си задник, изръмжа Дан. Макар да не бе много ясно кого има предвид, Самсон или Сони, пък и това нямаше значение. Сони имаше много за уреждане с Дан, сержантът наистина беше ядосен, че трябва да работи отново на ранчо. А Самсон винаги си е бил такъв, коварен и свъдлив. И двамата бяха дали на Дан онова, което той искаше тази сутрин, шанс да изгори неудовлетворението, причинено от идването на Пепър. По-добре бъди мил, Сони. Хънтер Уейн Райт беше на ранчото, откакто Дан си спомняше, и действаше с твърда ръка. Дан е синът на шефа. Дан плесна и него, и пъргаво се метна на гърба на Самсон, проклетия паломино звезда, който беше негов от над 12 години. Нямаше представа защо си създава неприятности да го язди. Самсон наистина хвърляше ездачите си всеки път, когато му се отдадеше шанс. Може би Дан го държеше, защото беше най-страхотният скупен кон, виждан някога в района на Дайамънд. Може би защото Самсон винаги знаеше пътя за вкъщи. Звезда порода светло кафяв кон. Б. Пехре. Дан беше готов сега да се прибере у дома. Беше прекарал 3 часа, от 6 до 9 сутринта, в имота на баща си, в жигосване на телета. Беше тежка работа, смърдяща и прашна, груба, изпълнена с врясъка на животни и ругатни на кълбой. Истината беше, че претърпяната операция на червата бе убедила Дан, че не иска никога повече вътрешни кръвоизливи. Така че се бе вслушал в тялото си, беше си почивал много през последната есен и зима, и смяташе, че ще се приведе отново в кондиция до края на лятото. Някои от кълбоите му се бяха подиграли първите няколко пъти, когато се бе измъкнал от работа. Беше ги изгледал дълго и с студен поглед, и те бяха млъкнали. Знаеше слуховете, които се носеха за това какво е правил в службите, потресаващи слухове за смърт и отчаяние, но нищо от онова, което казваха, не можеше да се сравни с истината. Онова, което беше правил и което правеше, те не можеха да си представят дори отдалечено. Затова го правеше. Мъжете, които работеха толкова здраво в ранчото, никога да не познаят мъката и безнадеждността. С вдигане на ръката си Дан остави шумната сцена зад себе си, препускайки през ливадата към къщата на госпожа Грейс. Дългата долина се простираше и виеше между занемелите, покрити с сняг върхове и зеленеещи пред планини. Долината следваше течението на реката, която накрая стигаше до Снейк. Два имота разделяха долината, ранчото на Дрейс и ранчото на баща му. Те обхващаха много от околните планини, където говедата се скитаха през зимата, когато търсеха храна и се губеха.
Планините определяха тази земя. Планините довеждаха толкова внезапни и яростни зимни бури, че дори опитен кълбой можеше да бъде изненадан и да измръзне до смърт. Планините осигуряваха летата, толкова кратки понякога, че преспите сняг не успяваха да се стопят дори след деня на независимостта. Хората тук горе се шегуваха с времето, казваха, че има само два сезона, зима и август, и бяха прави. Но планините бяха оформили характера на Дан, бяха го направили жилав, бяха го направили самотник, бяха го направили водач на мъже. И го бяха върнали у дома. През целия агонизиращ престой в болницата го бяха поддържали само две неща – увереността, че когато се прибере в къщи, на зъбените върхове ще са си там, както са били цяла вечност. И че най-после ще намери Пепър. Но не я беше намерил. Тя го беше намерила. Това означаваше нещо. И той трябваше да разбере какво. Хамбарът за сено изглеждаше нормално, когато влезе с коня в него. Той остави Самсон в отделението му в конюшнята и го почисти. След това взе телефона си, набра номера на баща си и каза. Тя се върна. Ръсел беше собственик на ранчо и не беше глупав. Отне му само миг, за да схване коя е тя. Така ли? Пепър Прескот се е върнала да си получи наследството, така ли? Не знам. Като човек-бизнесмен, Ръсел пристъпи направо към най-важното. Иска ли да продава ранчото? Не знам. Защото ако иска, ние сме първите в списъка. Трябва да знае това, живяла е. Гласът на Ръсел секна, когато осъзна какво е казал Дан. Какво имаш предвид като казваш, че не знаеш дали е дошла да влезе във владение на наследството си? Не е ли тук за това? Не е знаела, че госпожа Грейс е починала, преди да дойде тук. Така ли ти каза? Укорът на Ръсел беше категоричен и презрителен, лъже. Станал съм много добър в това да различавам една лъжа от истината. По време на мълчанието, което последва от другата страна на линията, Дан почти можеше да види баща си да поглажда на болата си брада. Ръсел не знаеше нещата, които е правил синът му в службите, но способността на Дан да разпознава лъжата беше свързана с тях. Баща му не знаеше истината и за това какво прави Дан в ранчото на госпожа Грейс, но промяната в Дан явно го караше да се чувства неловко. Дан го знаеше и съжаляваше, но събитията, на които беше свидетел, деянията, които бе извършил, бяха унищожили всяка емоция, с изключение на нуждата от отмъщение, до снощи, когато Пепър го бе докарала до сляпа ярост с нейното безразличие и до изгарящо желание с целувките си. Ако не е дошла да си получи наследството, тогава за какво се е върнала? Попита Ръсел. Пилетата и кокошките писукаха и куткодякаха в двора, докато ровеха и се оплакваха. Нямам представа. Да знаеш, че това момиче е истинска беля. Да. Да, Дан би казал, че тя носи бели. Безразсъдство беше, че първото нещо, което направи с нощи, бе да я събори и да я целуне, а още по-голямо безразсъдство беше, когато тя отвърна на целувката му. Безразсъдство беше, когато я бе слушал да се къпе, преди да отиде да си легне, и си представяше как изглежда гола. Безразсъдство беше, когато искаше да се качи в леглото с нея и да й покаже какво е научил от жените, които бе използвал, за да я забрави. Да, това си беше истинска беля, така е. Гласът на Ръсел стана предпазлив. Нали нямаш проблеми с това, че е там? Никакви. Ранчото си е нейно, каза Ръсел. Можеш да я оставиш. Може и да е нейно, отвърна Дан, но не може да го управлява сама. Не казах това, но тя е в състояние да се грижи за къщата. Ти можеш да живееш тук, да отиваш с коня и да вършиш ежедневната работа. Гласът на Ръсел стана нетърпелив. Синко, ела си у дома. Беше добре да знае, че баща му го иска в къщата, но бе типично за Ръсел да забравя, че двамата не се бяха разбирали добре, когато Дан бе тинейджер, а сега, когато живееха отделно, нещата между тях вървяха. Така беше, защото баща му винаги знаеше всичко. Той беше давал съвети на Дан как да лекува онези рани на лицето и корема си. Той му беше казал как да инвестира парите, които бе спечелил в службите и какъв пикап да купи. Беше избрал дори най-подходящото момиче, за което Дан да се ожени. Така че Дан се премести да живее при госпожа Грейс уж да й помага. В действителност, ако не се беше отделил от баща си, двамата твърдоглави мъже щяха рано или късно да стигнат до сблъсък. Въпреки това се обичаха, затова Дан каза. Още не мога да се върна у дома, татко. Може би по-нататък. Да видим как върви.
Самсон промуши глава над преградата, подуши телефона, след което духна в слушалката. Какво беше това, по дяволите? Извика Ръсел. Самсон. Дан погали коня по носа. В тона на Ръсел прозвуча раздразнение. Не знам защо яздиш този подъл скупец. Не прави нищо, освен да създава неприятности. Напомня ми за теб. Дан погледна в кафявите очи на Самсон. Конят отвърна на погледа му, след това пъхна нос в ръката му. Много смешно. Чух, че тази сутрин си жигосвал телета. Новината беше достигнала бързо до Ръсел. Опитвам се да си заслужа квартирата. За това няма и грижа. Това даде на Ръсел повод да върне отново разговора към Пепър. Синко, не й позволявай отново да впие ногти в теб. Не се тревожи, татко. Мога да се справя с нея. Нали още не е успяла? Може би Ръсел го познаваше по-добре, отколкото Дан предполагаше. Татко, тя никога не ги е изваждала. Ръсел продължи да ломоти и Дан затвори телефона. Погали за последен път Самсон, след това облече жилетката си, за да прикрие издутината от пистолета и кобура под ризата, и излезе в студената сутрин. Очите му се плъзнаха одобрително по ширналата се долина. Неговият дом. От тук къщата на баща му не се виждаше. Къщите бяха разположени в срещуположните краища на долината и не се виждаха една друга. Неговото семейство винаги бе проявявало амбициозност и печелеше добре от ранчото. Мъжете от семейство Дрейс никога не бяха притежавали много, според Ръсел, и изкарваха слаба реколта от богатата земя. Ръсел бе потрил ръце, когато старият Дрейс почина, без да остави други наследници, освен съпругата си. Ръсел си мислеше, че госпожа Дрейс ще му продаде земята. Старицата отказа. Тя рече с присъщата си откровеност, че няма да изостави градината си и да отиде да живее в град с шайка магазинери, дървари и нехранима и ковци, което и направи. Задържа дома си и тя и Ръсел, макар и неохотно, стигнаха до някакво споразумение. Неговото семейство управляваше ранчото и срещу солидна част от печалбата, а тя остана да живее в къщата си и да се грижи за градината с несекващ ентусиазъм. Сега той си помисли, че може би тя е знаела, че има проблеми с сърцето, защото преди да почине, беше оставила къщата и плевнята занемарени и бе концентрирала цялото си внимание върху любимата си градина. Само веднъж, когато седяха на верандата и гледаха как слънцето залязва, беше заговорила за Пепър и как жадува да я види отново. Беше си спомняла какво е правила Пепър, докато е живяла тук, и се питаше какво ли прави сега. Не каза нищо, което той вече да не знаеше, но не му харесваше старицата да говори с такава нежност за момиче, което си е заминало. Пепър трябваше да се върне. Трябваше да знае, че госпожа Дрейс иска да я види. От ранна пролет Дан бе прекарвал много време в стъргане и боядисване, поправяне на огради и хвърляне на семена в цветните лехи. Понякога, когато гледаше градината, си мислеше, че вижда госпожа Дрейс да се изправя с ръка на гърба, а голямата й шапка да пляска на бриза. Беше видял много смърт в армията. Беше стигнал до там, да я приема като част от живота, но още не можеше да повярва, че старицата си е заминала. След като се върна, тя бе единствената, която разбираше нуждата му от самота. Но не беше осъзнала, че изпитва ярост на жажда за мъст. Когато госпожа Дрейс умря, той покани полковник Джеф в ранчото. Полковник Джеф беше нисък, набит, руспи-сарушка с гарба на организатор и тайнствена способност да предвижда ходовете на врага. Изглеждаше не на място в ранчото, по същия начин би изглеждал и на бойно поле, но Дан имаше нещо на ум. Той го бе разходил из двете стопанства, впечатли го с изолацията и труден терен, след това същата нощ в кухнята на госпожа Дрейс бе смесил скоч и вода и беше изложил схемата си. Дан подаде на полковник Джеф питието му. Полковник, би ли казал, че аз съм един от най-добрите борци срещу тероризма в отдела? Полковник Джеф изглеждаше изненадан, след това подозрителен. Най-добрият. Достоен за награждаване с пурпурно сърце и медал на честта, но сам знаеш, че е невъзможно. Това не ме интересува. Армията ме научи на много неща. Научи ме как да мисля. Научи ме на чест. Научи ме за какво си струва да се биеш. За какво си струва да умреш. И като го поведе към дневната, Дан продължи. Мислех си, не съм толкова сигурен, че съм съгласен да бъда мъртъв. Полковник Джеф вървеше след него. Лейтенант, ти нямаш избор. Убил си единствения син на Шустър в рукопашен бой. Трябваше да разпространим информацията,
че си мъртъв и да направим така, че да изглежда убедително, иначе Шустър няма да се спре, докато не те ликвидира. Дан направи знак на полковника да седне в люлеещия се стол. Знам, знам. Като се смъкна на кушетката, той отпи от питието си и зачака. Полковник Джеф придърпа едно вълнено одеяло върху закръглените си колене и се зае да го оправя, докато гледаше Дан в очите. Да не би да казваш, че искаш Шустър да знае, че си жив. Изплъзва ни се от 6 години. Организирал е повече бомбардировки, отколкото съм в състояние да си спомня. Има само едно нещо, което може да го измъкне от дупката му. Едно нещо, което може да го прилъже да излезе на светло. Дан позволи на гласа си да заглъхне изкусително. Ти. Дължиш му го. Полковник Джеф потърка ръба на чашата си, след това сякаш се опомни и поклати глава. Прекалено е опасно. Не можем да организираме капан с теб като примамка, но за да проработи това, трябва да си тук сам или поне много наблизо. И без това живея сам в тази къща, изтъкна Дан. И откакто се върнах съм все сам. От време на време идват кълбой, но аз не ходя в града. Не трябва да променям нищо в навиците си или начина, по който живея. Дан можеше да види, че полковник Джеф е изкушен, но той сигурно щеше да възрази. Казваш, че тази къща не е твоя. Няма ли новият собственик да дойде скоро и да предяви изисквания? Не, опитах се да я уведомя за наследството й, но не можах да я намеря. А Дан искаше да я намери. Измъчваше го силно любопитство какво се е случило с Пепър Прескот. Само че тя и неговото любопитство щяха да почакат. Направих опити. Тя не може да ме съди за това, а когато приключим, ще я открия някак и ще й предам мястото. Искаш да кажеш това, което е останало от него, след като Шустър свърши? Полковник Джеф поглади ръкохватката на стола. Дан, бъди разумен, това няма да проработи. Прекалено опасно е. Наистина ще те убият. Дан се приведе напред. Горе на Баира има една хижа, построена е в скалата, старият чифлик. Можем да пренесем екипировката си там. Това може и да стане, призна полковникът, но няма да го направим. Не сме никак близо до откриването на Шустър, нали? Дан чу отговора в мълчанието на полковник Джеф. Колко още американци трябва да бъдат убити, преди да се отчаем достатъчно, за да направим нещо да го заловим? Колко още деца трябва да бъдат умъртвени? Колко страх и мъка трябва да причини този човек? Полковник Джеф отпи от скоча си. Ами ако чуе слух, че съм жив, пенсиониран и без защита, че си живея като крал в прекрасна изолация в планините Айдахо. Бавна усмивка се разля по устните на полковника. Ще трябва да дойде тук и да се погрижи за теб. Ще трябва да дойде лично. Висок, кестеняв, синеок, с открита усмивка и сърдечен, а Нар Шустър беше единственият човек на този свят, когато Дан купнееше да види, да залови, да убие. Заради всички невинни, които беше съсипал. Заради едно малко, сладко момиченце. Шустър няма да издържи да знае, че аз съм надвил сина му. Полковник Джеф изсумтя. Че си убил сина му. Точно така. А дори и тази информация никога да не изтече, вечно ще го яде отвътре като знае, че съм жив, а неговото хлапе е мъртво. Можем да го хванем, призна полковник Джеф. Само не знам дали можем да спасим теб в същото време. Знам шансовете. Не повече от 50 на 50, ако всичко мине добре. Имай вяра. Аз съм дяволски добър войник. Оцелях в повече от една битка, когато не би трябвало. Имаш репутация на късметлия, Греъм, но късметът изневерява. Той почти ти изневери последния път. Дан потисна чувството си за триумф и заговори какво трябва да предприемат. Ще трябва да се погрижиш да му бъде предадена информацията, че съм жив. Да направиш така, че някой от неговите хора да я открадне или нещо такова. Мога да го направя. Като вдигна чашата си, Дан каза. Предположих, че можеш. Полковник Джеф се втренчи в празния телевизор. След това произнесе отсечено. Терористите на Шустър знаят къде сме, знаят какво ще направим още преди да сме го направили. Те застреляха хората ми един по един, цялата група. Дан не знаеше това, но интерпретира информацията правилно. Здобили са се с източник на информация в армията. Да. Трябва да ме използваш. Да. Дан можеше да види как полковник Джеф пресмята. След около месец.
Ще ни отнеме доста време дискретно да донесем боеприпаси и да осигурим охрана на района. Ще се нуждаеш от подкрепление в града и на ранчото. От време на време в града има скитници. Художници и хора, които обичат свежия планински въздух. Изпрати двама войници да живеят в хотела. Полковник Джеф назова двама мъже от стария отдел на Дан. Уегнар и Арнел, и няма да бъдат изненадани да чуят за възкръсването ти. Колкото до ранчото, преди да стане войник, Сони Мидлър е бил кълбой в Колорадо. Той е бъбрив, но го бива с оръжието и бих го избрал да ми пази гърба пред всеки друг. Ще го наемем да работи при говедата. Ще пасне много добре. Дан се ухили. Горкият човек. Влязъл в армията, за да стигне до проклетото ранчо. Уморените очи на полковник Джеф се присвиха. Май отдавна мислиш за това. След като излязох от болницата, възстановяването беше скучно и болезнено. Можех да прекарвам времето си или в само съжаления, или като правя планове. Дан се усмихна и остави скоча да прогори пътя до стомаха му. Правех планове. Глава 6. Дан тръгна по пътеката. Обшитата с бели дъски къща се намираше на хълм с изглед към долината и към планините. Високи сини смърчове ограждаха ливадата, осигурявайки преграда срещу зимния вятър и сянка през лятото. Вътре в къщата Пепър спеше в същата спалня, която използваше преди. В гърдите му се надигна безсилие. Безсилие, страст и остра нужда да наложи превъзходството си над нея. Беше като преди 9 години. Когато беше тинейджер, беше най-големият мъжкар в трите долини, караше най-страхотната кола, печелеше всички награди по родео, чукаше най-популярните момичета. Всички го смятаха за неустоим. След това в града дойде Пепър. Дан спря на верандата. Закачи шапката на рафта за шапки. Събубот ушите си. Госпожа Грейс му забраняваше да нанася мръсотия по чистия кухненски пот. Сега, когато бе единственият, който чистеше, той оценяваше правотата й. Изправен бос в кухнята, се заслуша в тишината. Дали Пепър се бе измъкнала? Не. Това не беше възможно. Дори и да не беше дошла да го убие, тя имаше наследство. Независимо колко е успяла или не в озеленяването, щеше да е глупачка да се махне от едно ранчо, ако имаше готов купувач, а тя имаше. Той отиде в банята, изми ръцете и лицето си, след това вдигна глава, очаквайки като се обърне да я види да стои на прага. Но тишината беше оглушителна. Облегнал ръка на стената между банята и стаята на Пепър, почти можеше да я почувства. Беше вътре и присъствието и правеше всичко в този ден различно. Пепър се беше върнала и той искаше мъст, удовлетворение, реабилитация, приключване. По дяволите, не знаеше какво иска, но знаеше, че Пепър ще му го даде. Дължеше му го. Дължеше му много време. Той влезе в стаята и застана до девственото единично легло. Тя още спеше, спеше дълбоко по гръб с една ръка, отпусната срещу стената, и с другата пъхната под бузата. Носеше бяла нощница с дълги ръкави, останала от предишното идване, и беше смъкнала завивката до кръста си. Устните й бяха подпухнали и леко отворени и тя дишаше дълбоко. Лекото й похъркване го обезоръжи и ръката му се спусна към ухото й. Днес изглеждаше по-добре. Имаше цвят на лицето, както и няколко бръчки, причинени от възглавницата. Черната й коса стърчеше във всички посоки. Изглеждаше очарователна. Обезоръжаваща. Невинна. Пепър се събуди от първия си здрав сън от 5 нощи насам и видя висок мъж, надвесен над нея. Не разбра къде се намира. Не разпозна мъжа. Спомняше си само, че някой иска да я убие. Тя инстинктивно реагира, защитавайки се. Удари го силно в слабините. Той се мръдна на време. Почти на време. При първия й удар в бедрото му мъжът изруга високо. Сега тя знаеше кой е. Беше Дан. Това бе къщата на госпожа Дрейс. Тя беше в безопасност. Вдигна поглед към Дан. Той изглеждаше като боец. Дивак. Надяваше се, че е поне в безопасност. От него и от себе си. Пулсът ти, който се беше забързал, започна да се успокоява. Какво си мислиш, че правиш, по дяволите? Той говореше с нисък тон, почти шепнешком, но тя не направи грешката да мисли, че е безразличен. Можеше да съсипеш бъдещите поколения на рода Греъм. Настръхнала, тя се подпря на лакът. А ти какво си мислиш, че правиш, влизайки в стаята ми, докато спя? Скъпа, алтернативата е да вляза в стаята ти, когато си будна, а това ще доведе до съвсем различни резултати.
Беше облечен в синя риза от деним и избеляла жилетка в камуфлажно зелено и работни дънки. Изглеждаше по-добре от снощи и това казваше много. Снощи се бе държал почти мило. Днес беше негодник. Висок, широкоплещест, красив негодник. Тя му се озъби. Повярвай ми, няма. Независимо какво казваше, независимо че целувките му бяха толкова приканящи и сладки като горещ шоколад в студен ден, независимо, че стомахът и се свиваше при вида му. Той нямаше да влезе в леглото й. Веднъж вече го бе изнудила. Не би могла да понесе последиците отново. Уплаши ме до смърт. За да прикрие признанието, тя попита, какво правиш тук? Под тук се имаше предвид нейната спалня, обляна в слънчева светлина и украсена с постери от филми от преди 10 години. Той я огледа, в старата и трикотажна нощница, предназначена за носене на село, където зимата е ужасно изпитание, в къща, където никога не е било инсталирано централно отопление. И въпреки, че нищо не се бе променило в спокойното му лице, тя си помисли, че е развеселен. Хубаво. Можеше да се весели колкото си иска. Тук горе на ранчото веднага след като последният сняг около къщата се стопеше, тя щеше да спи на отворен прозорец, празнувайки освобождението си от страха, с който бяха пълни градовете. Нямаше да промени навиците си сега само защото той я беше видял по нощница. Намекът за подигравка в очите му изчезна. Помислих, че може да си избягала. Как бих могла? Тя прехапа устни. Нямаше намерение да му напомня, че е дошла пеша до тук. Точно така, няма школа, каза той меко. Днес ще отидем да я изтеглим. Тя бе отстранила всяка следа от идентификация от ефтината бричка, която бе купила в Колорадо. Беше измъкнала раницата си от задната седалка и я бе прехвърлила през рамо. След това бутна колата от най-високата планина на най-отдалечения път, който можа да намери. Определено не искаше да я търси. Не можем. Тя падна от една скала. Той застина. Казваш, че си излязла от пътя? Да. Беше наистина висок път. Скала. Как, по дяволите, си излязла от нея? Само ако знаеше. Скочих. Опитвайки се да запази търпение, той попита. Как си излязла от пътя? Заспали? Трябваше да му каже нещо. Сигурно. Защо не си спряла да си починеш? Знаеш колко опасни могат да са планинските пътища. Очите му бяха толкова тъмно кафяви, почти черни, и той я сгълча, сякаш наистина бе загрижен. Искаше и се да е безразличен. Бързах да стигна тук. Обърках се. По кой път каза, че си минала? Не съм казвала. Не знам кой беше. Тя посочи неопределено. Имаше чакъл. Беше с много завой. Но си успяла да намериш пътя до тук без проблем. Той се наведе заплашително към нея и продължи да й задава въпроси, сякаш имаше опит в разпитите. Тогава трябва да си имала някаква представа къде си била. Искаше и се той да млъкне. Тръгнах надолу по склона и накрая се озовах тук. Отне му доста време, преди да отговори. Късмет ли ика? Голяма. Тя прехапа устни и се постара да създаде впечатление за нещастна, слаба жена. Всичко беше толкова ужасно. Той се наведе надолу, опря юмруци на матрака от двете и страни и я погледна в очите. Изглеждаше отблъскващо безучастен. Защо ли мисля, че ме лъжиш? Защото го лъжеше. Кой мъж би прозрял през маската на безпомощност и би реагирал благоразумно? Само Дан, който я познаваше толкова добре. Тя заби лице близо до неговото, игнорирайки топлината, която той излъчваше, игнорирайки познатия му аромат, като се преструваше, че близостта му не я засяга. Трябва ли да си тук? Той се изправи с лекота и отиде до скрина. Какво имаш предвид под тук? Спалнята ти? Или ранчото? Знаеш какво имам предвид? Ранчото. Той я дразнеше като ръб в чорапа. Каза, че госпожа Грейс ми е оставила това място. А ти каза, че си дошла да си го получиш. Беше още замаяна от съня, но осъзна, че миналата вечер е казал за смъртта на госпожа Грейс. А той осъзна, че тя не е знаела за наследството, когато е пристигнала. Беше изрекла тъпа лъжа в резултат на изтощение и предизвикателство, и сега трябваше да я изтрие и да започне на чисто. Наистина не знаех за наследството, преди да дойда тук. Казах го, защото... Защото винаги удреш, когато те нападнат. Винаги предизвикваш хората да вярват на най-лошото в теб.
Тя изправи раменете си и се опита да му каже, че той вече си няма работа с непокорното, гневно момиче, което бе познавал преди. Не, вече не. Но снощи го направи. Снощи беше. Снощи не бях на себе си. Когато ми каза, че е починала. Боже мили, още не мога да повярвам, че я няма. Това беше много повече истина и сълзите, които беше потискала, внезапно се появиха и се затъркаляха по страните й, а гърлото й се стегна. Спокоен като мъж, който вижда всеки ден плачеща жена, той извади една кърпа от скрина и я подаде. Тя плака още няколко минути, обхваната от скръп и съжаление. И все пак се опитваше да се пребори с чувствата, защо мъката я заля сега, пред Дан. Изпитваше нуждата да бъде жената, която бе създала от фрагментите от предишния си живот, амбициозна, студена и логична. Когато успя да се стегне, избърса лицето си и издуха носа си. Съжалявам. Не исках да сменям темата. Тя се опита да го погледне в очите, но стигна само до нивото на брадичката му. Не окуражавам хората да вярват в най-лошото от мен. Промених се. Хората не се променят. Хладният му коментар прогони неувереността и тя впи очи в неговите. Бил в армията, така беше казал. Бил войник. Къде? Кой е бил командирът му? Познава ли е генерал Дженифър Непиър? Тя усети, че и призлява. Дали Дан беше работил под командата на генерал Непиър? Дали и се е възхищавал така глупаво, както Пепър и се бе възхищавала? Как щеше да погледне Пепър, ако я обвиняха за убийство? Щеше ли да я предаде на закона по заповед на генерал Непиър? Това бяха въпросите, които Пепър не смееше да зададе. Тя не искаше да се въвлича в живота на Дан. И по-важното, не искаше Дан да се въвлича в нейния. Сети се за любимата аксиома на генерал Непиър. Не се отбранявай. Нападай. Добър съвет. Ти си се променил. Той наклони глава. Така казват. Наистина се беше променил. Преди беше арогантно момче. Шляеше се с сластна походка, която привличаше очите на всичко, що е от женски пол в целия окръг Адамс. Движеше се така, сякаш заповядваше на слънцето, луната и северния вятър, и стари и млади, всички жени забелязваха Дан Греъм. Сега се движеше различно. Сега движенията му бяха като на котка, бдителни, сякаш всеки момент очакваше удар изотзад. Вървеше като мъж, който можеше да се защити. Който се бе защитавал. И зад това лице с бронзова кожа и спокойно изражение тя усещаше мрак, водовъртеж толкова дълбок и черен, че изсмукваше всичката светлина от душата. След смъртта на госпожа Дрейс колко упорито се опитваше да ме намериш. Писах до последния ти адрес, който ми беше известен. Преместих се. Изглежда доста си се местила. Действията на Пепър в Джорджтаун бяха преследвали на всяка стъпка от пътя и до ранчото. Вечерта, когато вземаше автографите, бе казала на генерал Непиър всичко за себе си. Че е от Тексас. Че е сираче. Че родителите й са извършили престъпление. С тази информация е измисленото име Джаки Портер, изписано в книгите с автографи, които тя бе изпуснала, генералът накрая щеше да успее да проследи живота на Пепър. Каква беше аксиомата на генерала? Бъди усърден във всяко усилие. Рано или късно следите щяха да я доведат до тук. До Диамант. До ранчото. И това щеше да е доста скоро, ако Дана разклатеше утайката, с която Пепър бе покрила следите си. Писали до всички места, на които съм живяла? Говорили с полицията? Направили проучване в интернет? Не можах да открия нищо за теб, дори в интернет, а полицията изобщо не се интересуваше. Тях ги интересува само да открият липсващ човек, който не иска да бъде открит. Кога търси за последен път? Преди няколко месеца. Тя се отпусна малко. В миналото беше използвала повече от едно име. Щом Дан не можеше да я проследи от Диамант до Вашингтон, щеше да отнеме време за генерал Непиър да я проследи от Вашингтон до Диамант. Трябваше да гледа новините и да види дали има някакви репортажи за онази кучка. За онази предателка на страната си. Предателка на всички тези хора, които стояха на опашка в книжарницата и се възхищаваха, както и се възхищаваше Джаки Портер. Пепър трябваше да огледа околността, да види къде може да отиде да се скрие, какво може да направи, за да се защити, ако онзи имейл, който бе изпратила от едно кафене в Денвър не беше стигнал до правилните органи на властта на време. Тя преглътна.
Не знаеше дали е изпратила онзи имейл на правилния човек, нито дали сенатор Варга се познали името й. Пепър беше озеленявала градската му къща преди една година и той беше доволен и ентусиазиран от нейната работа, но сенаторите се запознават с много хора в рамките на 12 месеца. И ако сенаторът беше видял имейла, дали щеше да й повярва? Тя беше изтъкнала, че е разтревожена не само за собствената си сигурност, но и за сигурността на страната. На лице беше нарушение на сигурността на много високо равнище. Той ли беше човекът, когото трябваше да информира? Тя нямаше представа как стават тези неща. Беше дизайнерка на градини, която бе прекарала по-голямата част от живота си, избягвайки да прави неща, свързани с правителството, с агенциите и с закона. Докато не заловяха генерала, Пепър нямаше да се успокои и всеки път, когато някъде в света имаше бомбардировка, тя щеше да се пита дали генерал Дженифър Непиър не е замесена. Трябваше да прогони Дан от имота. Може и да не го харесваше вече, но не искаше смъртта му да тежи на нейната съвест. Тя оправи нощницата си, докато се увери, че е спусната и покрива задника й, и стана от леглото. Костите й изпукаха, докато се движеше. Беше вървяла в продължение на 6 часа с нощи през сковаващ студ и по черни пътища, с тежката раница на гръб, която бе скрила в стария съндък върху верандата, и сега я болеше от напъването. Имаше чувството, че може да спи още 12 часа. Но трябваше да върви. Трябваше да измисли план как да предпази себе си и ранчото. И Дан. Дан я огледа, сякаш беше доктор, но не направи коментар за сковаността й. Баща ми каза, че си мъртва. Нямам съмнение. Господин Греъм не харесваше, че се среща с сина му и беше дал да го разбере по недвусмислен начин. Отваряйки гардероба, тя огледа закачените вътре дрехи. Дрехите, които бе изоставила преди 9 години. Дрехи за работа, трикотажни блузи и тежки дънки. Дрехи за училище, горнища с паяти и тесни дънки. И дрехи, с които да дразни Дан, впити тениски, плитки дънки и една секси светло-синя фланелка. Знаех, че си минала в нелегалност. Чаках да подадеш глава отново, каза той. Тя се обърна и го изгледа. Не съм мърмотът, който предсказва пролетта. Огледа я отгоре додолу. Не беше похотливо. И въпреки това тя усети как слага единия си крак върху другия. Нощницата й не беше прозрачна, трикото беше прекалено плътно за това, но отдолу не носеше нищо. Той се държеше, сякаш също го знаеше, сякаш нямаше значение дали е облечена с нещо, или не, дали се крие под завивките, или стои изправена. Оцени начина, по който изглеждаше. Винаги я беше харесвал и винаги я гледаше по начин, който я караше да вярва, че може да я защити от всяка заплаха, от всяко предизвикателство. За жена, която се олюляваше на ръба на катастрофата, тази илюзия бе почти неустойма. Не, каза той. Никога не съм те сравнявал с мърмот. Трябваше да направи нещо за този мъж, преди да е забравила всички уроци, които е научила през годините, откакто семейството я бе изоставило. Никой не проявява лоялност към нея. Никой няма да я защити. На никого не може да се довери. Това не бяха аксиоми на генерал Непиър, а нейни собствени. Трябваше да ги забрави за известно време и да погледне ситуацията, в която се бе насадила. И макар генерал Непиър да беше предателка, съветите й все пак бяха добри. Бъди решителна, беше казала тя. Така че Пепър се обърна към Дан и посочи към вратата. Махни се. Не е нужно да стоиш тук. Защо просто не се махнеш? Грижех се за мястото, докато госпожа Дрейс беше жива, каза той, грижех се за него и след смъртта й. Имам отговорност да не допускам да се случи нещо на ранчото, преди да премине в твоите ръце. Нетърпение и отчаяние обхванаха Пепър. Тя искаше той да се махне. Ако напуснеше, тогава можеше да планира как да защити това място и себе си. Мога да се справя с всичко. Живяла съм тук преди. Лицето му придоби невинно и изненадано изражение. Наистина ли? Аз бих казал, че нито един човек не може да се справи сам с всичко в едно ранчо. Не му вярваше. Имаше усещането, че той си надява различни маски една след друга и никоя от тях не предаваше истинските му чувства. Какво ще стане с добитъка, кокошките и градината? Продължи той. Аз едва успявах да ги поддържам, а и кълбоите помагаха с тежката работа. О, да. Беше забравила колко много труд на открито изискваше едно ранчо.
ставане по тъмно през цялото дълго лято, поправяне на огради, гонене на говеда, опити да откраднеш някой миг за градината. Тя извади чифт дънки от гардероба. Можеш да живееш в къщата на баща си и да шофираш до тук. По разбити чакълести пътища. Скръстил ръце пред гърдите си, той изглеждаше строг и непоколебим. Това отнема цял час. Нямам 2 часа на ден за губене. Годината, която бе живяла с госпожа Грейс, беше изпълнена с работа за нея, за госпожа Грейс, за всички. В далечината винаги можеше да види кълбоите, които се занимаваха с говедата. И Дан много пъти беше там, най-често работеше. И се опитваше да бръкне в гащите и през останалото време. Тя се размърда неловко. Загледа се в тъмносините дънки, които държеше в ръцете си, след това ги сложи зад гърба си, сякаш той можеше да прочете мислите й. Но ако искаш да отидеш в града, каза той, да се срещнеш с адвоката и да подпишеш документите, ще съм наблизо. Безпогрешно бе открил слабостта й. Господи Боже, не! Веждите му отскочиха нагоре. Не! Не! Пепър не искаше никой в града да разбира, че е пристигнала. Определено не искаше да подписва документи нито с истинското си име, нито с измисленото. До този момент беше извадила късмет. Беше гледала CNN на летището и докато направиха кратко съобщение за смъртта на Ото Бьерке, репортерът бе казал, че никой не знае кой е убиецът. Тя беше мислила напрегнато какво означава това и бе решила, че генерал Непиър явно не иска Пепър да попада в полицията. Несъмнено се страхуваше от показанията й. Така че проклетата кучка трябваше да търси Пепър сама или с някой от нейните приятели-терористи. Което правеше нещата по-опасни. Дан нямаше представа колко много неприятности я преследваха. Тя се запита с мрачно отчаяние дали ще трябва да се крие през останалата част от живота си, през краткия си, лесно приключил живот. Но на Дан каза: не знам колко време ще ми отнеме да се устроя и да разбера какво искам да правя с мястото. Мога да изчакам известно време, преди да се заема с оформянето на документите за ранчото, нали? Не виждам защо не. Ако искаш да останеш, всичко е наред. Другата му вежда също се вдигна. Явно подобно обяснение не му се понарави. Думите едва не я задавиха. Бих оценила, ако кажеш, докато си стъпиш на краката. Докато прекараме говедата високо в планината, отстъпи той. Това ще трае около 2 седмици. 2 седмици. Стига генерал Непиър и нейните войници да не се появяха през това време, Дан щеше да е в безопасност. Става. Той разтърка челюстта си и я изгледа замислено. Пепър, има ли нещо, което искаш да ми кажеш? Тя се взря в него. В силното, непреодолимо изкушение, което той представляваше. Ако прехвърляше нещата върху него, той някак щеше да ги оправи. Нали? Щеше да й повярва, че казва истината. Със сигурност. Нямаше да си припомни лудата и младост и времето, когато задигаха бири от магазина в Маккол. Той нямаше да се чуди защо се е местила толкова често, след като е напуснала Diamond, или да я подозира в извършване на още престъпления и дори на убийство. Тя си помисли за горкия Ото Бьерке, помощникът на генерала. Беше се оказал почтен човек и беше мъртъв заради своята принципност. Убит от една толкова безпощадна жена, която не се поколеба да ликвидира човека, който и бе служил толкова години. Сега генерал Непиър преследваше Пепър. Пепър погледна Дан. Ако генерал Непиър я откриеше, съществуваше вероятност Дан да бъде убит само защото се е намирал на неподходящото място в неподходящия момент. Какво си въобразяваше тя? Не, не можеше да му позволи да остане тук. Пепър, какво става? Попита Дан, гледайки я напрегнато. Откъм трапезарията се чу тихо прозвънване. Какво беше това? Дан погледна към закачение на колана си пейджър, прочете съобщението и сякаш пейджърът можеше да го чуе, каза. Държах те прекалено дълго. Тя понечи да го попита какво има предвид, но неочакван шум от елеята я накара да обърне глава. Нещо, което подскачаше по чакъла. В съзнанието си тя си представи кола. Дълга, черна, правителствена кола. Напрегната и разтревожена, Пепър попита. Кой е това? Защо? Очакваш ли някого? Не. Изглеждаш. Погледът му се спря върху лицето й. Притеснена. Не съм. Но все пак кой е? Той каза със странна убеденост. Просто баща ми.
Навън гумите на колата разпръснаха камъчетата, когато тя спря. Тръшна се врата и после се чу глас. Дани, къде си? Дани разгъна дългото си тяло и се отлепи от скрина. Няма съмнение, баща ми е. Какво прави той тук? Казах му, че си дошла. Дан тръгна към вратата. Винаги избира най-неподходящия момент. Как нещата се объркваха толкова бързо, запита се Пепър. Дан подозираше, че тя има някаква тайна, а господин Греъм знаеше, че е пристигнала. Оставаше само да закачи един билборд, за да рекламира присъствието си. Искаше ми се да не бързаш да казваш, че съм тук. Дан се обърна към нея и я погледна. Това е просто баща ми, каза той искрено. Вратата на кухнята се блъсна. Господин Греъм извика. Дан, вътре ли си? Пепър бързо хвана ръката на Дан. Той каза ли е на някого? Дан я хвана и я задържа в своята. Можем да го предупредим, че искаш да се пази в тайна. За миг почувства как топлината му я успокоява. Въпреки това тук не можеше да има сигурност. Би било добре. И тя измъкна ръката си. Но той се тормози заради теб и мен, че сме били заедно преди. Не е нужно да го тревожим повече. Само че с тази предизвикателна нощница, защо не отидеш да се облечеш и да ми спестиш цял куп неприятности? Никой жив мъж не може да ме обвини, че дългата трикотажна нощница, която нося, е предизвикателна. Като я изгледа с дълъг, преценяващ поглед, Дан излезе да посрещне баща си, затръшвайки вратата след себе си. Глава 7. Докато ровеше в чекмеджето с старите си дрехи, тя можеше да чуе през вратата тътнещия глас на господин Греъм. Какво правиш в нейната спалня? Буди я, чу Дан да казва лаконично. Тя си извади бельо, сутиен и тениска. Как? Паниката в тона на господин Греъм не беше твърде ласкателна. Сустни. Като поглеждаше към вратата, тя съблече нощницата си. Дан знаеше, че тя ги чува. Вече я целуваш. Господин Греъм прозвуча ужасено. Сутиенът и бикините й бяха малко широки, еластикът слаб, но Пепър ги навлече за рекордно време. Татко, казах и да стане, произнесе Дан. Тя спря с наполовина провряната през главата и тениска, очаквайки да го чуе да добавя, че я е целунал предишната вечер. Не го стори. Браво! Тя прокара гребена през късата си коса, което не отне много време, и вдигна ципа на дънките. Сложи по една лепенка върху пришките на стъпалата си и надяна чорапи и обувки. Още ли спи? Като фермер господин Греъм не можеше да повярва, че някой може да спи след изгрев слънце. Минава пладне. Двете лица, които се обърнаха към нея, бяха толкова различни, колкото могат да са баща и син. Те бяха еднакви на ръст, но там, където Дан бе седра кост и груб, господин Греъм беше мускулест и жилав. Оредялата му коса беше червен и каворуса, кожата светла и слунички, а сините му очи разкриваха всяка емоция. Точно сега те я огледаха бързо и с присмех, което я накара да поиска да му отвърне със същото. Но успя да се вземе в ръце. Вече не беше малката Пепър Прескот, вечно бунтуващото се сираче, което бе прилъгало сина на Ръсел Греъм на прокълнатата пътека на греха. Тя се бе превърнала в успешна, отговорна ландшафтна дизайнерка с нюх за бизнес, а заради полученото наскоро наследство беше станала съседка на господин Греъм. Плюс това трябваше да разчита на неговото благоволение да ръководи ранчото, докато успее да реши какво да прави с него, или докато генерал Непиър ги избие всичките. Тогава погледът на господин Греъм се спря върху косата й. Той се изкиска. Какво си направила? Май си действала с косачката. Тя отговори, преди да е помислила. Намирам, че е по-лесно, отколкото да я изскубвам като теб. Господин Греъм прокара ръка през оголяващата си глава. Не е прилично да се подиграваш на възрастните. Старите инстинкти се събудиха в нея и тя пристъпи и се изправи пред него. Нито пък да се подиграваш на лоша прическа. Това е една от причините мама да се разведе с теб, каза Дан. Никога не си премълчаваше, когато не ти харесваше как е подстригана. Нали, татко? Господин Греъм погледна сина си и произнесе с приповдигнат тон. За брака има по-важни неща от една прическа. Майка ти имаше толкова много причини да ме изрита, че не мога да си ги спомня всичките. Пепър се хвана, че устните й се разтеглят в усмивка. Според местните легенди преди разделата им, когато Дан е бил 6 годишен, семейство Греъм са били известни в околността с скандалите си.
Сега живееха дружески, отделно един от друг, тя управляваше един хотел в Маккол, а той семейното ранчо. Ако Дан бе страдал от някаква травма от развода, той отдавна я бе преодолял, благодарение на чувството за сигурност, което му даваха любящите му родители. Сигурно беше хубаво да си толкова убеден в нечия обич и привързаност. Искаше и се да не завижда на Дан, но му завиждаше. Не се гордееше с обидата си, но тя си оставаше, монолитна и неподвижна. Господин Греъм погледна към сина си. Като заговорихме за прически, ти кога ще се подстрижеш, Дан? Пепър се усмихна отново, без ни най-малко да се изненада, че господин Греъм натяква на сина си за дългата му коса. Правеше го, откак го познаваше. Познавам един мъжки фризьор, каза тя. След това погледът ти се сблъска с този на Дан и дъхът изпря. Той стоеше до мивката, гледаше я като хищна акула, сякаш усмивката и хранеше някаква част от изгладнялата му душа. Без дума или движение и казваше, че я желае, и тялото й откликна. Неохотно, с негодование, но откликна, като си спомняше, размекваше се и се стремеше към него. Гласът му беше спокоен и дълбок. Ако е същият, който е подстригвал теб, ще трябва да откажа. Господин Греъм я погледна, след това погледна Дан, после очите му отново се върнаха върху нея и изражението му охладня. Пепър, колко време ще останеш? Колкото се налага. Да го тълкуваше, както иска. След това Дан се покашля и тя си спомни, че трябва да успокои баща му. Сър, ще оценя, ако не кажете на никого, че съм се върнала. Никой в града не се интересува от теб, каза господин Греъм. Пепър изсумтя. Отвъд пред планините и на около 50 км надолу по пътя се намираше градчето Даймънд. Имаше 835 жители, един единствен светофар и училище, където всички фермерски деца от околните ранчо получаваха образованието си. Всички пазаруваха в единствения магазин на Даймънд и поделяха времето си за пиене между двата бара. Имаше също и обществена църква, църква на светиите от последния ден и един пътуващ католически свещеник, който идваше веднъж месечно, за да чуе изповедите и да даде причастие в предната стая на госпожа Бъкли. Понякога идваше и някой нов. Обикновено волни души от градовете, които си представяха пасторално съществуване в селото и се бяха качили тук горе, за да влязат в досек с природата. Но след като природата влезеше в досек с тях под формата на мразовити температури и ревящи фъртуни, повечето от тези волни души набързо приключваха с незгодите. Нямаха търпение да продадат, за да се върнат обратно в цивилизацията, така че в района на Даймънд живееха все едни и същи хора. Семейство Греъм бяха тук от 19 век. Работеха на ранчото и се занимаваха с сечене и извозване на дървени трупи. Познаваха всички и всички ги обичаха. Женеха се помежду си с останалите семейства от съседните стопанства и никой не бе заплашвал добрата им репутация преди идването на Пепър. А сега тя бе наследила ранчото на госпожа Дрейс. Никой в града не се интересувал от нея ли? Всички в града се интересуваха от нея. Дори Дан не се сдържа и извика. Що за лъжа, татко? Не съм оставал за повече от един час месечно в Даймънд, откак съм се върнал, но всички знаят работите на всички, а аз не искам да си врат носа в моите. Няма да ти навреди да идваш малко по-често, Дани, промърмори господин Греъм. Всички питат за теб, когато отида, а онова хубаво момиче на Джонсонови би ти правило компания с удоволствие. Рита. Попита Пепър невярващо. О, я стига. Когато бяхме в гимназията, тя се плашеше от Дан, а той сега е далеч по. Пепър млъкна. Щеше да каже, далеч по-опасен, но не искаше да му показва, че е забелязала. Освен това тя не е ли вече омъжена? Беше. Дан извади шунка от хладилника и започна да я реже. Но не се получи. Бедната Рита. Навремето казваше, че никога нямало да се разведе. Пепър заби очи в шунката, розова и с страхотен аромат, и стомахът и изкурка. Животът си има начини да промени мнението ти. Ще й се обадиш ли? Попита Дан. Не, но гласно произнесе. След като се устроя. Ще се радва да се видите. После попита с замислен тон, спомняш ли си Марк Джеферс? Момчето с штръкналите уши. Разбира се. Беше повече от гладна. Умираше от глад. Художник е. При това много добър. Живее в една хижа горе в ранчото на семейството си и изпраща картините си в Нью-Йорк на изложби. Еха.
Като взе един самун хляб, тя отчупи парчета и сложи в три чинии. Басловя, че госпожа Джеймс е доволна. Непрекъснато повтаря, че имал заложби за велик художник, макар да нямам представа откъде знае. Той й подаде горчицата, извади доматите, изми ги и ги наряза. Докато говореха и работеха заедно, господин Греъм ги гледаше с кисело изражение. Бяха го изключили. Знаеше го и това не му харесваше. Пепър, я кажи защо искаш никой да не разбере, че си тук? Не искам да се занимавам с слухове, нито пък с посрещане на гости или... Тя опита една само съжалителна усмивка. Укори. Още не. Не и докато не се установя. Моля те. На лицето на господин Греъм се появи онази усмивка, която предвещаваше неприятности. Ако вие двамата започнете да живеете заедно, кой ще готви вечерята? Пепър понечи да възрази, че не е споменавала, че ще живеят заедно. Не и по начина, по който си мислеше господин Греъм. Но Дан даде такъв отговор, който със сигурност трябваше да вбеси както нея, така и баща му. Аз ще съм заед с говедата и фермата по цял ден, така че според мен Пепър ще готви. Тя отвори уста да възрази. Дан сложи доматите в чиниите. Поне през лятото. Когато дойде зимата, аз ще го правя. След като погледна ужасеното изражение на господин Греъм, Пепър притихна. Дан, няма да оставаш тук толкова дълго. Господин Греъм се нахвърли. Ти със сигурност не планираш да оставаш. Ще продадеш мястото, нали? Не съм мислила още. Което си беше истина. Беше пристигнала едва с нощи. Не беше имала време да мисли какво ще прави. Госпожа Дрейс ми го остави. Да го продам ми изглежда неблагодарно. Няма да го поддържам вместо теб, от сега ти казвам. Изсумтя господин Греъм. Дан мина зад баща си и направи сериозна физиономия. Тя осъзна, че се опитва да я инструктира. Предполагам, че ако получа достатъчно добра оферта, мога и да го продам. Не очаквай да ти дам повече от 200 000 за това място. Господин Греъм пъхна палец в колана си и се залюля напред-назад. Той е пълна руина. Не се отпускат никакви федерални субсидии за него. Истината е, че не струва толкова много, но някой наивник може и да ти даде 200. Дан разпери пет пръста, посочи към баща си и вдигна палец. Очите й се разшириха. Наистина ли? 500 000 долара? Господин Греъм продължи. Предполагам, че 200 000 долара са много пари за момиче като теб. Дан покри очите си с ръка. Обзея ярост. Въпреки тежката работа, лишенията и пестенето, тя имаше 5000 долара в банка в Джорджтаун, и не само не можеше да се добере до тях, а стоеше тук, гледана с превъзходство от един фермер, на когото просто трябваше да му изрита задника. Като се усмихна с най-сладката си усмивка, тя каза. Сега като си помисля, наистина не мога да продам ранчото за по-малко от милион. Сантиментална стойност и т.н. 1 000 000 долара. Изрева господин Греъм. Това са дяволски много сантименти. Имам дяволски много сантименти. И тя се хвана, че примигва при неочаквания изблик на объркващи сълзи. Господин Греъм изглеждаше ужасен, както всеки мъж, който прекарва времето си с кълбой и добитък, но не и с разплакани жени. Виж сега, госпожице, не дай така. Госпожа Грейс ни липсва и на нас, но виж, ни Дани, ни аз плачем като момичета. Татко, тя е момиче. Даня сложи да седне. Пепър, кога за последен път си яла? Тя си спомняше добре, но онези бисквити едва ли можеха да се нарекат храна. Вчера на обяд. Трябваше да спре това. Всички тези неовладани емоции. Това не беше характерно за нея. Но, за Бога, беше толкова уплашена. Липсваше и госпожа Дрейс. Тя искаше. Погледна към Дан. Не знаеше какво иска, знаеше само, че не може да го има. Не видя кой сложи сандвича пред нея, но когато впи забивка в явия хляб, ясно чу господин Греъм да казва. По дяволите, синко, не съм ли те научил, че гладната жена е опасна жена? Тя не спря да яде. Дан не отговори. Господин Греъм явно прие това за упрек, защото подхвърли. Можеш да престанеш да ме гледаш така. Не съм и казал нищо, което да не е чувала преди. Никога няма да забравя как изглеждаше първия път, когато я видях. С странна, болезнена нотка в гласа, Дан каза. И аз си спомням първия път, когато влезе в училището.